Aye. Mağaza bende repetitif, gaz kuri, mızları yetiş. Rüsa bravo, novo, okumu sevesi, na molitva, i sredušte, da se znanje ti učenje, da bi se srešte, stare mi sreće i gotke koje gospodarite. I vjerujeme, ti si Božje si, da mi sršte, da su sam, jedinstveni spasitel, predi tebe ne ima u spasitel i sred teb ne ima u spasitel, ti si jedinstveni spasitel i nije očakujem od teb, Gospodi, да ни благословиш, да ни прогилваш, да ни простиш. Каквото сме ти оскърбили, ти знаеш, че ние сме човеки, немощни, слаби. Поддаваме се на различни вношения, отклонения, от ти си се богъж Бог, безгрешен, любящ, много милостив, много жалостив. И затова те молим и сега да погледнеш милостиво, но ние, които имат нужда от утешение, ние, които са дошли за изцерени, защото Твоята изцерителна сила е мощна, Твоето име е велико и Твоето име става чудеса за изцерени. И Ти изцеряваше всяка болест и всяка немощ от народа и сега изцеряваш всяка немощ и всяка болест от народа. Ние сме свидетели на такива изцерени. Ние те молим и за тия, които са тук между нас, но и ние, които ги няма между нас, там където са от домовете, по болнични стрела и глад, ги посетиш, да ги изпълни с сила и благодат. Понеже Твоят Дух изпълва цялата вселена и Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Молим Ти за Анелия да я благословиш, да я повилваш, да я развърнеш от дух на страх. Да я освободиш, Господи, да бъде наистина свободна, защото когато Ти освободиш, Той е наистина свободен. Преди малко се обади някакъв човек, Гербин, именно и за Твоята помощ. Посети го, изпълни го със сила и изцери го. Молим Те сега да благословиш нашето събрание и Ти, Душе Святи, в името на Исус, да ръководиш това събрание. Пази с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, в Твоите ръце оставяме душите си, духовете и телата си, поклон на Святото Ти име. Амин. За Амелия много много ще бъде куча. А каза там по болните легла и посети, И най-вече за партийния билет, той вкъщи, ето пред Бога, нали, пред Бога казваме, наистина не го знаеме. Търсихме го, ако някъде е паднал, някъде се е задрял, ето на цялата църква казваме,
да се молиме Бог да го открия в къщи. Просто нямаме, преди 30 години нямаме спомен. Питаме нещо, да си го върнал, да си се ядосал, да си го върнал. Не мога ли да си спомна и да се молим Бог да разкрия. И да се молим вече да проблема. Господи, слава да бъде рибито ти, бъдете рибите, твоя една феодан се възстановява и те молим за неговото пълно възстановяване и целение. Мили си за него, ето проблеми, партии и скелет. Моля те да го намерят там в къщи, ако е там и той. Пред нас се отказва от тази партия, атеистична, безбожна партия. Моля ти да му простиш, ако е давал някакво обещание пред партията, че ще се бори срещу църквата, ето кой се обръща към те и желая Господи да бъде твое чадо, а ти си ли казал, че всички оли, които вярват в тебе, които го приеха, ще им се даде право да се наричат Божи чада. И затова те молим, неговото име и от нас да бъде записано на небесата и Божиите ангели да се опочват около него да го пазят, да му помагат и той да бъде развързан и освободен от това заболяване. Съвършено и серени на чупените му ребра, Господи да зарасна правилно и всичко да бъде добре в неговия живот. Сега те молим да го развържеш от всеки болестен, зъл или чист друг, да го пуснеш на свобода, да укрепиш нозете му, да укрепиш ръцете му, да укрепиш говора му, да го изцелиш съвършено, Господи, слава да бъде нивите ти. Предаваме нашия брат Йордан в Твоите ръце. Благодарим ти, че не е имал раково образование и всичко е нормално. И те молим, Господи, да го упаси за напред от всяка болест и от всяка немощ. Молим ти да го укрепиш душе немощен в името на Господ Исус Христос и за повярната на пустещи. Нашия брат Йордан, и да отидеш там, където Бог ти определил място, за мен ти дух на сила. Молим ти за Божията сила да дойде върху него. Господи ти каза на учениците, стойте в Ерусалим, като се облечете в сила. Твоя раб Йордан има нужда от сила. Изпълни го с силата на Святия Дух. Изпълни го темпото на главата му, на пръстите на краката. Изпълни го с силата си, Господи. Твоите ръце го става. Слава да бъде. Амин. Амин. Помогли, гледал ли си порно, които са жената и дъщеря, че не бъдат преди са? Имаш? А чел ли си много тия индиански роман? Много. Преди и сега. Да, преди и сега. Да, преди. А отигравал ли си какво мнение си бе от тия обикновено, аз те описа, че индианците са диваци, че тия испанците или англичаните са много благородни, обаче им сладят скалповете, не знам какво правят те. Одобрявал ли си това? Помниш ли се? Не помниш. Не, не е друго. Защо ми се дава видение? Никога има индиан, просто ти да се покая, ние си мислиме, че нищо не е. Това като говорим за книгите, никой не ни вярва. Защо това, което пише в книгата, той, който го пише, той има някакви убеждения, има някакъв видо. И ни предлага неговия идол. Неговия идол. Знаете, идолите са нали, парите, на други красотата, на други това, че те са много силни. Нали. И ще прочетете в книгата, че
една жена или един мъж е много хитър, помощи ли, той бива всички полицаи, карат до затвора, оттам излиза пак и велик герой и лека по лека вие взимате страната на този престъпник. И одобрявате престъпника. И ви става любим престъпник. И затова очистете домовете си. Очистете домовете си, ако искате да имате благословение. А имаш ли нещо? Да. Ипати, сърцето, сърцето, сърцето. Сърцето. Сърцето, боли ли те? И се имаш ли проблем? Няма проблем. Значи ми се казва още има. Има. Си не може, дай сърцето си на мен. А, друго. Къде ти е сърцето? Тук. Ама на кой си го дава? На жена си? Каза ли си? Който сърце го дава на теб? Не, не го дава. А? Дава на Господ. Добре, добре. Па не видно, че не това е. Мали кадър не идем. А, сестро. Предлежите си ги контакти, стали на такива и пиански. От цяло да е язък. Не, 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 за младежките години нещо да не имаме. А, иначе тук няма. Тук не, тук не, а нещо по това, по село. Имаш ли какви флини? По село? Ами, а бе, сега ще повериш. Тук не сме в насяли. Той преди това, ако е чел, преди младежките години. Като пътувахме на Чили, спрахме в Еквадор. На летището продават индиански скалки за спомен. И слушали индиански скалкове и хората си купуват за спомен от там. Значи, ние убийци се избивали, спалили се скалповете, слушали се и си правят сърховия. Какво е това? И варварство. Варварство. Не се знае колко милиони индианци са избити в Америка. Какво е това? Нали? Католическата църква е издела 13 хиляди или 30 хиляди. А те милион. И ние ще теме тия книги, държим ги в автомобилите си и ставаме се участници на престъпка. Погледайте, на село си промете ги. Сега, виж, дава се откровение. Индиан, и той казва, чел съм индиански книги преди. Значи истина. Тогава погледайте си и приготвайте. И аз съм чел още от Тъмбукту, а мисля, че го изхвърлих. Моля, още от Тъмбукту, обаче отдавна до него. От Теола Бези, ако ще бъде. Винету. Винету, аз ще бъде. Не, за кой беше този? Индиански вожд. От Теола Бези. Не, плоско. От Теола Бези. Знаете как е завършил живота? Само убил се. И ние четем, ооо, чекнот от това и голема работа. Той не е самоубиец и той е тук на самоубийство на всеки лодо, като го чешеш, че те хвани и теб. Добре. Чуваш? Видето? Видето, видеш в Италия, да сте помагаш с една жена. Как е тази? Нещо разня. Тя е временна, тя ще роди, трябва там това тревенци и се помага да се обаса си да се срещат, тя да се помага. Ще помисли, това е, тя казва, души се. Господи, може ми да се срамара. Ти лекуваш уши, ти лекуваш очи, ние сме свидетели, Господи, на Твоята изцелителна сила. Молих ти сега да помилваш сестра Мара, каквото ти е съгрешавало от малко момиче, след от днес. Прости греховете и очисти от всяка неправда, разум.
разруши всякой плеч на проклятие и бъдете разруши всички тази на дявола в техния живот и освободи я от насилието на този дух на глупота. В името на Господ Исус Христос, в името на Отец и Святия Дух, дух на глупота, освободи страха, освободи я и ти там, където Бог те определил място. Господи, възстанови Бога страха, моля те да я освободиш от този дух на глупота. Прости греховете и целите опит. Амин. Едно дълго свредло пробива духа. Работи се нещо с средло, какво Господ, Господ работи. Продукт. Черен силует, брат Петър, с черна пушка е така, от тук застава и стреля. Нека така мишена като... Той бива свободен. И затова те молим за сина на брат Кирил,
освободимо тоя дух на Мамона от това желание да спечели много пари. Бъде честен начин. Ние те молим, Господи, да докоснеш. Докоски сърцето. Помогни му да се свести и да се опомни. Помогни му, Господи, като на плодния син, да се свести, да се опомни и да се върне при Тебе. Молим Те, Господи, смили се за Киро. Молим Те, нападай го и дух на Содомия. Това може би си мисли, че му трябва много пари. Ние те молим този нечестив дух да напусне тялото му, да напусне дома. Смили се за това уче. Помилвай го, Господи. Чуй молитвите на баща му и майка му. Господи, смили се за това уче. Молим те, покажи милост. Покажи милост за тая душа, Господи, да не погине. В името на Исус, те молим и Душе Святи, изобличи го, докусни го и доведи го в подножието на кръста. Слава да бъде името Ти. Амин. Една мишена се върти и после се трябва на свободна воля. Мишена така голяма. Тук е коела тук. Ето стрелям там, до Сестина. Нещо имаш ли? Имах свободно молебе. Брат, нещо? Не. Реши? Да. Ма не по-добре ли? Има. Има. А и на зърбите лужите, ако хина, да бъдат. Това се оздръбват. Това се оздръбват. А къде се извадят зърби, това. Да, речите, лужи, чува е. Именно и за те. Веднага ми гледам да мата на мокри цели. Да, да, да. Това е на едни мишени. Вчера с това е нещо. Вчера. И има ли е път паралитет? Си много се отбира. Да, да, да. Не. Сърбата ли ти е това, Хелли? Казвайте на други. Който носи черепи, кости, скелети в тялото си, отваря врати за тялото си, за дума си, за дух на смърт. Господи, молим се за нашия брат Димитър, ето той тогава си в одобрение в зрението му. Ние те молим за съвършени зрени, да може да вижда и да си чете Словото Божие. Укрепи здравето му, също така те молим и цели жените му и цели общата кухина. И премахни, ако има възпаление в устната кухина, да може да се храни нормално. Да бъдат опазени зъбите му, Господи, които ти така си наредил, че кръвоспиването да започва от устата. Не молете, Господи, за съвършени целени на кръвоспилателната му система, за зъбите и на устната кухина. Амин. Неделя, на която не си ходил на църква. Помниш ли? През живота си не си спомня неделя да не е отишъл на църква. А ние на вините. И какво правим тия вини? Копваме, че се потръпяме от
добре, се молим, но Господ дава, но си справя добре, спасва и четвъртото завтра. Неделя на църква. Да, аз когато защото съм на такъв груп график, че някой път и не е работа, но гледам един път в седмицата. Ама един път в седмицата, почивате ви, нищо че е в неделя, понеделник, нали, аз им казах, че в арабския свет почиват в пет, в Израел съм, аз като пек в Египет почивам в пет, защото в петък и не работи, аз се радия предприятел, това е заключен, и не работи. Ще се ще трябва да отива в Петербург. Ще бе в Израел, отива в Сол. И някой беше казал, а, малко това Петър Вада, кой е отива в Петър? Не има значение, едните седмица да намерите начин да отдъхнете. Много е важно за здравето, да отдъхнеш ли? Господи, Бог да те на нашата сестра да е помила връзка с билища в нея, че тя се е преуморила. И от тая преумора започват болки и възстави, болки и мускули. И те молим, Господи, да й помогнеш, да я възстановиш. Защото аз от опит знам, че ти дава сила. И колкото един човек да е изморен, ако ти го посетиш, пише отгоре и го изпълни със силата си, той ще бъде освободен от тая преумора. Също така се молим и цели очите. Докато си изед очите и цели очите, да може да вижда и да се чете Божието Слово. Милост, Господи, смили се на сестра Година. Бъди с нея, бъди с дъщерите и бъди с дома и благослови семейството и Господи, благослови, помилвай ги и пази от всяко зло. Ми! Хвала ви по мокър път. Хвала ви по мокър, значи хвост, гръв път, бъдин и матър. Така пише Библия. Преди да си се разболееш, вземи мерки за здраве. И аз знам на Исуса на Милонито. Преди да се разболее, седи мерки. Усетиш ли, че нещо се върви? Деми мерки веднага. Отдъхни малко, почини малко. Не, сега си това. Работата нема се свърши. След нас ще има работа. Родители и правдите ли?
и трети и четвърта рода. Рода. Но се отричам от греховете, от неправдите, от беззаконието, от пророците. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, ели грехове на мои родини, унищожи проклятие. Защото ти като се увисна на кръста, взема моите проклятия върху себе. Ако срещу мен са изговорени клетки, заклинани, заклевани, магиосници и други сатанински дела, моля те да ги унищожиш, Господ. Защото е писано за теб, че Син Божий ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, дойди в твоя живот и унищожи делата на дявола в твоя живот. Аз се отричам от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка и от всичките им служители, и от всичките им лъжливи чудеса, и всичките им нечестиви дела. Не желая да имам нищо общо с тях, нито те да имат нещо в мен. Отричам се от тия нечестиви сатанински видения. Не ги приемам. Моето желание тук на земята и във вечността да бъда с теб, Господи, с твоите светии, с твоята църква. И затова сега те приемам. За мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар. И те моля, унищожи всяка демонична връзка с духа и умови. И изцели тялото ми от всяка болест, и от всяка не. Благодаря ти, че ви приемам. Амин. Отче святи и праведни, идваме при теб за помощ. Този наш брат е атакуван от нечисти сили. Явяват му се различни видения в сънища и в видения. Говорят му и във ума. Ние не знаем как е отворена врата в сърцето му. Но ето, ти знаеш, че той се отрече от нечестивите. Отрече се от духа на Антихриста, от Сатана и от лъжия пророк. И затова те молим да го развържеш, да го освободиш от всеки зъл, лъжлив дух, дух на лъжия пророк. Развърши го, Господи, защото е писано за теб, че ако ти освободиш и развържеш някой на земята, той ще бъде развързан ти на небето. И ако освободиш някого тук на земята, той ще бъде свободен и тук на земята и на небесните места. И затова те молим и сега освободи той наш брат. Дух на лъжливи видения, в името на Исус ви заповядвам, в името на Моя Небесен Отец, на Моя Господ и Спасител Исус Христос, да млъкнете, да изчезнете, да замълчите в името на живия Бог и да не смущавате Моя брат. Нямате власт и дял над Него. Той се отрече от вас. Той ли ви иска? Вие сте нахални. Махайте се, вие сте духове на лъжа и измама. Господи, благослови го, развържи го, освободи го в името на Исус. Бъди развързан тук на земята и в небесните места.
бъди освободен. В браните на Исус, бъди царев. Амин. Първото видение означава клел ли си, дали си клел, да си кръпнал. Защото това е велико означава тръпа, клетка. Не гръби в момента, но се... Но се цели. Има ли, имаш ли някаква омраза към някой човек, ти си бил прав, а той ти направил зло? Има омраза към определени хора. Има. А защо ги мразиш? Ти е хора. Ще ми говори, че колкото и да са грешни, Исус ги обича, трябва и ние да ги обичам. Аз знам, че е много трудно. Знам, на мен са ви правили зло, когато за нищо не съм бил виновен. И тогава човекът се настроява срещу тия хора. Обаче, като си помисли, че тия хора ще горят вечно, катрана, там е класа и проста, защото така казва Исус, комуто простите греховете простени, които не простите, край не са простени. Ама тогава и моите не могат да бъдат простени. И затова на тия хора, които и да са, каквито и да са, не трябва да ги мразиш. Защото омразата е от дявола. Той ни настроява с един и срещу други да се мразиш. Аз съм светлината на света. Който ми приеме ще ходи в светлината и няма да се препъва. Истина. Да, това е Исус. Който приеме него отношение, няма да се препъва. Това е видението. Обаче, какво се получава така? Светне, гасне. Светне, гасне. Съмняваш се. Съмнение трябва да изчезва. Трябва да се вземе сметка кой е Исус. Да разсъждаваш кой е Исус. Царя на царете, Господ на Господаря. Защото много хора казват, Исус, а един дърводел е там. Не един еврей дърводел. Не, той е бил дърводел. Ама е Божий Син. И ако го приемем като такъв и не се съмняваме, светлината идва в нас. Щом се усъмни, пристига другия, тъмнината. Защо има други? Нещо друго, някой. Гледаш ли се? Тебе? Душата и тялото.
В името на Господ Исус Христос ви заповядвам всички болести и нечисти духове да напустите ума, сърцето, духа, душата и тялото на тази наша сестра и да отидете там, където Бог ви е определил място и да не се връщате и да не я смущавате повече. В името на Исус, махайте се от живота й, духове нечисти. Амин. Ами добре, това най-благодарно за обливата си. Словото на това. За тези? Четири четвърти. Да, не, няма. Господи, молим се за нашия брат, да го съгодиш от кръста и да премахнеш болката, ако има престъпът, вижте път. Нещо, моля те, освободи дисковете души святи, кой е съмощна, невидима десница, ти си живо хорето и за това по-живо отвори нашия брат и му дай съвършено или съвършено здраве. Господи, ето Той търси и работа, подходяща работа. Ти знаеш всички работни, свободни места в град София. Ти знаеш най-подходящото място и те молим да го насочиш, да го заведеш и Той да си намери подходящата работа, която е по силите му. Господи, благослови нашия брат за здраве, сили и с подходяща работа. Амин. И глезе на местния крак. И си
съвършен, универсален лечител. И затова те молим и изпълни словото си, което си казвам. Ако вярвалите ще полагат сърце на болни, болните ще бъдат здрави. Господи, ти знаеш, аз съм от повярвалите и по Твоя заповед полагам за теб за изцеление на болни и те моля това Слово Божие да дойде върху нашите сестра и да премахне болката в десния крак, в правите ни съд, болни души, махни се от гледане на сестрата. Отивай там, където Бог е открил място. Също се молим за очите, възстанови зрението и укрепи зрението и Господи, помилвай я. Ако има някаква причина или натравяне или нещо друго да бъде очистено организма и тя да вижда спокойно и да си чете Божието Слово. В Твоите ръце я предаваме. Амин. Чувам думите, не бой се, само вярвай. Нищо няма да стане с гледане. Тъпва и здраво и се живо и тича. Това са нас черта. Господи, молим те за сестрата. Ти си затворил кръвта. Тя е дело на ръцете ти, но при нея резултатите не са добри за кръвта й. И затова ние те молим да възстановиш костния мозък, който произвежда достатъчно и качествена кръв. Ако има друга причина, където се уврежда кръвта или не се филтрира от бъбреците, или ние те молим и друго място, молим те да изцериш и бъбреците и кръвта й да бъде в нормите, за да бъде здрава, за да могат да се хранят всички клетки на това тяло и тя да бъде здрава. Господи, моля Ти за Калинка, смири се на него, изцерирай се, помилвай го. Молим и Ти посетия свише отгоре, слава да бъде Негото. Благодаря Ти, че е докосна, слава Ти, благодаря Ти, Господи. Алилуя! Слава да бъде Негото Ти. Господи, изцери кръвта й. Съвършени изцерени. На бъбреци, челедро, талак, сърце, Господи, и цари я съвършено. Амин. Рентгеновата артерия, вижда се, диалтома, се виждат нали костите, така са по-интензивен цвят. Значи, един стол, е това го няма, рамките са. И гледа по-слабо рамка. Ама е сложен така, но да, не обърна. Да си се отместило от мястото си, където си работила. Където си е била призвали цял живот си е преподавател. Thank you.
520. Ако Бог не съгради къщата на празно, зидат зидарите. Но зидарите трябва да зидат. Да не ви да чакаме Бог да ни съгради къщата. Има ли апарат? 520. Ах, колко радост там! Thank you.
Аз знам кого съм повярвал. Кажа тук, е изпратено едно писмо от Николай. Иска да събереме пари, за да си направи, правят Николай Туго. Вие го знаете, на Лили, която почина, за паметник. Но на мене ми е забранено да събираме пари. Когато сме събирали, съм го правил, като съм нарушавал Божията заповед. Ако има някой, който има средства, трябва и Никола.
и желая да помогне за направата на паметник на сестра Лили, като свърши ми, може да се обади и да даде неговата или нейната лепта, но иначе не мога. Трябва да се покоряваме. Нарушаваме заповедта и после викаме Господи, ма той не ни чува. Исус не говореше друго, освен онова, което чуеше от Отца. Той можеше да каже на фарисеите, помните ли си кой им каза? Има много неща мога да ви говоря, но нема да кажа нищо, освен това, което каже Отец. Което каже Отец. И аз съм имал така от Святия Дух информация за някои хора, но Святия Дух каза, нема да ги изобличаваш, нема да им говориш, те са предупреждавани много пъти. Нема да им говориш. И така ние продължаваме с 8 глава. Панчо, къде е? До къде бяхме стигнали? И стъче до тук. Вие съдите по плът, аз не съдя никого. Но и да съдя, съдът ми е истински, защото аз не съм, но аз и Отец, който ме е пратил. До тук се свърших. А в закона ви е писано, че свидетелствата на двама човеци е истинско. Аз съм, който свидетелствам за себе си, Отец, който ме е пратил, свидетелства за мене. Тогава му реко, къде е твой Отец? Исус отговори, вие не знаете нито мене, нито Отца ми. Ако знаехте мене, щяхте да знаете и Отца ми. Тие думи Исус изказа при съкровищницата, когато получаваше в храма и никой го не улови, защото часът му още не бе дошъл. И пак им рече Исус, аз отивам и ще ме търсите и в греха си ще умрете. Където аз отивам, вие не можете да дойдете. Тогава юдеите казваха, да не би да се самоубие, та дума където аз отивам, вие не можете да дойдете. Той им рече, вие сте от долните, аз съм от горните. Вие не сте от този свят. Вие сте от този свят, аз не съм от този свят. Затова ви казах, че ще умрете в греховете си. Наистина, ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава му рекоха, кой си ти? Исус им отговори, аз съм това, което ви говоря от начало. Много искам за вас да говоря и да седа. Но той, който ме е пратил е истински и което аз съм слушал от него, това ви казвам на света. Не разбраха, че им говори за отца, а Исус им рече, кога издигнете си на човечески, тогава ще узнаете, че съм аз и нищо не върша от себе си, но както ме е научил мой отец, тъй говоря. Той, който ме е пратил, е с мене. Отец не ме е оставил самичък, защото аз върша винаги онова, което е нему угодно. Когато той говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Исус казваше на повярвалите в него юдеи. Ако вие пребъдете в словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Отговориха му, ние сме семе Аврамо и никога никому не сме били роби. Как те казваш, свободни ще станем? Исус им отговори, истина, истина ви казвам, всяко, който прави грях, роб е на греха. А робът не пребъдва вечно в къща и синът пребъдва вечно. И тъй ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Зная, че сте семе Аврамо. Но търсите да ме убиете, защото Словото ми се не побира във вас. Аз говоря, което съм видял у моя отец, а вие вършите онова, що сте видели у ваши отец. Отговориха му и рекоха, наш отец е Аврам. Исус им рече, да вехте, че да,
на Аврама, щяхте да вършите делата Аврамови. А сега искате да убиете мене, човекът, който ви каза истината. Що чух от Бога, Аврам, това не е правил. Вие вършите делата на баща си. На това му рекоха, ние от блудство не сме родени. Едного отца имаме Бога. Исус им рече, да беше Бог ваш отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога. Зато аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото ми. Ваш баща е дяволът. И вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човек убиец и не устоява в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате. Кой от вас ще ме укори за грях? Ако пък говоря истина, защо ми не вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие затова не слушате, защото не сте от Бога. На това юдеите му отговориха и рекоха, не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяд? Исус отговори, в мене бяд няма, но почитам отца си, а вие ме безчестите. А аз не търся моята слава. Има друг, който я търси и съди. Истина, истина ви казвам, който спази Словото ми, няма да види смърт вовек. Тогава юдеите му рекоха, сега разбираме, че в тебе има бяд. Аврам умря, пророците също. И ти казваш, който спази Словото ми, няма да вкуси смърт вовек. Нима ти си по-голям от отца ни Аврам, който умря и пророците умряха ти, на какъв се правиш ти? Исус отговори, ако аз се славя сам, славата ми е нищо. Моят отец е който ме прославя и за когото вие казвате, че е ваш Бог. Но го не познавате, пък аз го зная. И ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец. Но аз го знае и пазя Словото му. Аврам, вашият баща, би се зарадвал да види моя ден. И видяй се възрадва. На това юдеите му рекоха, нямаш още 50 години и си видял Аврам? Исус им рече, истина, истина ви казвам, преди Аврам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни, за да хвърлят върху му, но Исус се скри и излезе от храма, като мина посред тях и така си отиде. Амин. Амин. Тук в тая глава виждаме срещата на Господ Исус Христос с юдеите, които не можеха да го разберат. Той им говори за духовните неща, а те си мислят за земя. И затова не могат да го правят. Така и в днешно време. Хората, които са земни, плътски, не могат да разберат духовните неща, дори да искат. И да искат не могат, така казва апостол Павел. Не могат да ги разберат. Защо? Защото всичко те свързват с земните неща. С земния начин на живот. Това, което той им говори, че който вярва в думите ми, няма да умре до века, те си мислят, че става въпрос за, че няма изобщо да умре. Обаче, ние знаем, че всички умират и всички ще умират, с изключение на тия, които, когато Исус дойде на тая земя, те няма да умрат, но ще се променят в един ден. Ще се променят в един ден, но тук той говори за втората смърт, за която ние сме говорили вече. Втората смърт е смъртта на душата.
За нея става дума. Че те ще измрат греховете си. Ако не повярват, че е това, което е той, те ще измрат греховете си. Това казвам на всички наши слушатели. Ако не повярвате, че Исус е това, което пише тук в четирите Евангелия, греховете си ще измерете и ще наследите вечна погибел. Ако не повярвате, няма извинение. Няма извинение за, нито за юдеи, нито за българи. Когато Исус говори, говори за целия свят, за всички човеки. Аз си отивам. И ще ме търсите и няма да ме намерите. Той пак им говори, че ще отиде в небето при Бога. Но те си мислят, че ще отиде некъде и ще се скрие, за да не могат да го хванат, за да го убият. Защото те го дебнат да го убият. И затова си мислят сега къде и ще се скрие, та да не можем да отидем и да го хванем. А той им говори за това, че отива при Бога и там те не могат да дойдат. И вижте какво мъдруват юдеите. Абе, да не би да е решил да се самоубие. Да не можем да го убием. Знаете за Масада, чували сте, нали? Когато римляните обсаждат крепостта Масада, евреите държат докъдето мозгът, обаче свършва се и водата, и храната, вече умират. И тогава решават всеки да избие семейството си, децата си, жената си и накрая да самоубие, за да не попадне в ръцете на римляните. И когато римляните се качват горе, изпадат в ужас. Всичко е мъртво. Нема жив човек. Може би тук юдеите знаят, още не е дошло това време, но от други случаи знаят, че това е най-големото геройство, да не попадеш в ръцете. Има такива случаи, нали, където девици са се самоубили, да не попаднат в ръцете на враговете. И в нашия фолклор има такива песни, където са се хвърлили в калиакра там от скалата, за да не попаднат в ръцете на турците. И ето и те мислят, че това е най-големото геройство, той ще самоубие, за да не могат те да го убият. И тогава той му обяснява за какво става дума. Аз не съм от този свят. Аз не съм от този свят. Не постъпвам като вас, които сте от този свят. Затова ви казвам, че ще умрете в греховете си. Ако не повярвате, че съм аз, ще умрете в греховете си. Тогава директно му зададоха въпроса, кой си ти? А той му говори, аз съм това, което ви говоря от начало. Което ви говоря от начало. Разбраха ли? Аз съм това Слово, което ви говоря от начало. Това е Исус. Исус е Слово. Той не може да се отклони на никаква йота от думите, които Бог е изговорил, е казал на Исуса, Той ги предава на нас. Това съм аз. Аз съм Словото. Те нищо не разбират. И днес, ако говориш на невярващи хора, Исус е Словото, какво Слово бе? Словото са буквите и така нататък. Нали? Същото ще кажат. Което съм слушал от Него, това казвам на света. Но те не разбраха, че им говори за Отец. Исус им рече, когато издигнете Сина човечески, това ще узнаете, че съм аз. И че нищо не върша от себе си. Но както ме е научил мой Отец, тъй говоря. И те пак почнаха да коментират.
Къде ще го издигне, къде ще бъде издигнат, как ще се издигне? Но тогава някои от иудеите повярваха. И той каза на повярвалите юдеи: ако вие пребъдете в Словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Ако наистина сме Христови ученици, ще познаем истината и истината, която е тук в това Слово, ще ни направи свободни. Ако сме роби, не сме познали истината. Ако сме роби на хазарт, на разврат, на пиянство, на алкохол, още не сме познали истината. И тогава евреите казаха: ние никога никому не сме били роби. Но това е лъжа. Евреите са били роби. В Вавилон роби на Александър Македонски, роби на римляни, били са много пъти роби. Ние никога не сме били роби. Все едно ние да кажем, българите никога не са били роби. Били са. Били са под гръцко робство, били са под османско робство. Били са. Това е. Ама те се хвалят, ние никога не сме били роби. Но пак Исус им говори за друго робство, те пак мислят за робството, земното робство. И затова Исус им отговори, като се хвалиха, че никога не са били роби: истина, истина ви казвам, всяко, който прави грях, роб е на греха. И робът не пребъдва вечно вкъщи, синът пребъдва вечно. Те обаче продължават да спорят. А той им говори: зная, че сте семе Аврамо, но търсите да ме убиете, защото Словото ми не се побира във вас. Аз говоря това, което съм видял от Отца, а вие вършите онова, което сте видели у вашия Отец. И защо човечеството, невярващото човечество, търси християните да ги унищожи, да ги убива, да ги праща по концлагери? Защо? Защото Словото на Бога не се повира в тях. А защо не се повира? Ами защото ги изобличава. Защо горят Библии? Защо се стараят да унищожат църквата? Защо взривяват църкви и манастири? Защото Библията ги изобличава, че те са престъпници и убийци. Затова мразят Библията. Затова изобличава ги, че са грабители. Естествено е, че ще я мразят. Те искат такава Библия, която да им говори, че те са избрания народ, че те са благословени от Бога, че те трябва да са проспериращи, да са богаташи, да са милионери. Тогава такава Библия, нали, и сега, понеже има такива проповедници, такава Библия им харесва. Нали? Ама тя не е истина. Истината е друга. И тая истина те не могат да я понасят. Не могат да я понасят. И затова той директно им отговаря сега. Отговориха му: наш отец е Аврам. Исус им рече: да бяхте чеда на Аврама, какво щехте да правите? Делата на Аврам щехте да вършите. А вие търсите да ме убиете. Аврам не е направил това нещо. Не е търсил да убива хората. И накрая вече им казва директно: вие вършите делата на баща си. Те отново му рекоха: ние от блудство не сме родени, защото отца имаме Бога. Едного отца имаме Бога. Да беше Бог ваш отец, щяхте да ме обичате,
понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога, защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото. Не можете. Спомнете си какво направиха с дякон Стефан. Когато той им говореше Словото Божие, те слушаха до некъде, когато е за Мойсей. Но когато стигна до Исус, какво направи? Започнаха да скърцат с зъби и с омраза и почнаха да хвърлят с камъни и накрая го убиха. Защо? И защото не могат да слушат Словото. Не искат да слушат Словото. Не го искат. Обаче тия, които вършат това, които убиха дякон Стефан, които избиха апостолите, които избиваха пророците, ето кои са. Ваш баща е дявола и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човекоубиец и не устоява в истина, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. Апостол Йоан казва, никоя истина не може да дойде от лъжата. Докато слушах по радиото, за децата разказваха нещо, една сутрин, към 8 часа или 8 почва за децата, деца, истината и лъжата са като две сестри. Лъжата често се маскира като истина, а истината често се маскира като лъжа. Това, което говорят по радиото, то е лъжа. То е лъжа. Кога истината се е маскирала като лъжа? Кога? А каква е задачата? Да объркат лъжата и истината и когато ни лъжат, ние да вярваме, че говорят истината. Гледах едно предаване там, че коментираха политиците и каза, ами всички ни лъгаха, тия ни лъгаха, уния ни лъгаха и ние какво да правим. Ами повярвайте в истината и няма да ви лъжите. И повече вика, няма никой, на никой няма да повярваме. Обаче един младеж, някакъв млад беше, не знам какъв е, журналисти, тоя народ пак ще повярва. Ще се яви един хитрец, който ще ги излъже много хитро и те ще му повярват. Кой е този хитрец? Ми дявола. Той е баща на лъжата. Той мисля такива лъжи, че да подмами хората и да му повярват. Това е. И народа ще повярва. Ще повярва на другия, на следващия лъжец. Но нека да знаят всички от нея, които лъжат народа, че са от баща дявола. Извикаха ме там един полковник, ОЗЕ полковник и няколко души партийни членове в Долон Камарци викат, абе, харесали сме те тебе за кмет на Долон Камарци, защото народът има доверие. На нас вече нямат доверие да те направим кмети. И викам, какво трябва да правя? Ами ще обещаваш. Е, какво да обещава? Всичко. Какво ти дойде на ум, обещаваш. Е, викам, чайде, това е лъжа. Ма нема лъжа, бе, обещаваш. Обещаваш и немаш проблеми. И вижте сега тия, които са в народ събрани, какво правят? Ами обещават хората, бе. Обещават. Обещават. Викам, добре. Аз ще обещава. Ще ми изберат за кмет. Аз ще стана кмет. И после ще дойде Чичо ми и ще кажа, абе ти какво обеща, бе? Помниш ли какво обеща? И тогава какво да правя? Абе човек, бе, толкова лесно е, бе. Абе, пак обещаваш, бе. Пак обещаваш. И какво да обещаваш? Добре, бе, Чичо, бе. Обещал съм. Сега не има пари, ама като има пари, ще го направим, бе. Не бой се. Ето, бе. А когато такива хора обещават, от кого са? От баща дявол. Защо? Защото лъжат народа. Това ще направим, това ще направим нищо. И после, оле, ами не можахме, защото има причини. Ми има, ама то се отнася и за нас християните. Вижте какво
казва Словото, внимавай, не давай прибързан оброк, за да не разгневиш Божия ангел. Неразумен човек прави прибързан оброк и обещава, че това ще направи онова и като не го направи, какво ще стане? Божия ангел се почне да го шамаросва. И сега, откъде ми дойде това? Ами от това, че лъжеш. От това, че обещаваш и не изпълняваш. Обещаваш, а не изпълняваш. Какво правят семейството? Обещаваш ли пред Бога и пред тия човеци, че в имане, в нямане, в здраве, в болести, ти ще се грижи за тази жена? Обещавам! Обещаваш ли, че при имане, при нямане, в здраве, в болести, се грижи за този мъж? Обещавам! И мине некоя и друга година и забравил за обещанието. Забравил, не се грижи, нито той, нито тя. И какво става? Разсипа се семейство. Но не си дават сметка и мъжа и жената, че ще отговарят за тия обещания, които са ги казали в църква. Ще отговарят съдния ден. Ще отговарят, не е така. Ами нема проблем, нали? Не ми харесва то, не е. Не е, какво казва там моето ребро, Дейвид Уилкерсън. Дошъл един пастир при него и казал, Дейвид, абе аз се развеждам. Защо бе? Абе жената не е моето ребро. Защо се развеждаш бе? Защо да не е твоето ребро? Еми не мога да се разбирам. Разведоха се, минаха няколко години, той се ожени за друга и го питам. Та е втората твоето ребро. О, та паич не е моето ребро. Та па въобще не е моето ребро. Е, добре бе, пастиро, ти си казал в църквата, обещавам. Като си обещал, къде си тръгнал? Обещавам. И когато се кръщаваме също в некои случаи, в некои църкви, питат този, който се кръщава, обещаваш ли, че ще служиш на Бога с имота си и с живота си. Това Божия църква го прави. Обещавам. И служиш ли с имота си? Или се стиснал така и да даваш стотинки? И с живота си. Да служиш на Бога. Обещаваме. Затова по-добре не правете такива гръмки обещания, защото момента, когато обещаете и решите да не ги изпълните обещанията, вече сте под осъждение. И когато го обвиняваха, Исус ги попита, кой от вас ме укорява за грях? Ако пък говоря истина, защо ми не вярвате? Кой друг човек на планетата може да каже, кой от вас ме укорява за грях? Писанието казва, че всички са греши. Няма праведен ни един. Апостол Йоан казва, ако кажем, че нямаме грях, себе си мамили и го правиме лъжец. И правиме Бога лъжец, ако кажем, че нямаме грях. А вижте какво казва Исус. Кой от вас ме укорява в грях? Кой ще го укори? Никой. Защо? Защото е безгрешен. Защото е Син Божий. Защото е Бог. Може ли някой да каже, абе Бог ми каза това и това, обаче то не излезе верно, явно Господ съгреши, вика. Нещо е сгрешил Господ. Може ли Господ да сгреши? Може ли Святия Дух да сгреши? Абе от Святия Дух ми се даде откровение, ама Святия Дух е сгрешил, вика. Ба може ли Святия Дух да сгреши, бе? Сега и юдеите се ядосаха, и му казаха, ето, ние не казваме ли, че ти имаш бяс? Исус отговори, мене бяс няма, но почитам отца си, а вие ме безчестите. Вие ме безчестите. Истина, истина ви казвам, който спази словото ми, няма да види смърт вовеки. Ето, тук те отново. Ама какво говориш бе? Аврамо, раб пророците, ти немаш още 50 години, какви ги говориш, няма да види смърт до век. Той отново им говори за духовната смърт, за вечността,
Но техните уши са запушени. Те си мислят тук за земята. Защото в действителност, нали, ето преди, той пак го каза, втори път го повтаря, всички човеци ще преминем през тази врата, през смъртта. Защо? И защото Адам и Ева сгрешиха. Бог им каза, няма да ядете само това дърво. И какво? Имаха ли страх от Бога? Дойде дявола, бащата на лъжата, а няма да умрете, ще станете богове. И Ева реши да стане богиня. И като яде от това, реши да стане богиня, реши да направи и Адам Бог. И той да стане Бог, защото дявола ги излъга. Даде и на Адам и той яде и какво стана? Смъртта влезна в живота на човечеството. Исус, това е, Бог Отец не говори, Исус не говори за тая смърт. Тая смърт не може да избяга. Освен някои, които ще бъдат живи присъствието, пришествието на Господ Исус Христос. Както казва апостол Павел, тогава миг на око ще се променят. Само те, друго всичко, праведни, светци, такива мъченици, каквито и ще да са, минават през тази смърт. Но тя не е страшна за спасените, защото оттатък смъртта и чака вечно блаженство и вечна радост. Тя не е страшна за спасените. Страшна е за тия, които ще умрат втори път. И затова обикновено се проповядва по амбоните, трябва сега да умреш за света, ако искаш да не умираш втори път. Трябва да умреш за греха, да не умираш втори път. Защото втори път е страшното. Исус отговори, ако аз се славя, сам славата ми е нищо. Моя Отец е, който ме слави. Ние сме казали много пъти, Бог Отец проговори от небето и каза, Той е моя възлюбен син. Три пъти го е записано, али при кръщенето на реката Йордан, на плената на преображението, един път, когато се разговаряше с юдеите и те спореха и казват, гръмна се. Той казва, Той глас не е за мен, а за вас. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Него слушайте. Това говори Бог Отец. Той е моя възлюблен син. Това говори Бог. Обаче и днес евреите чакат друг месия. Не той, за когото Бог е говорил, не той, за когото неговите дела са говорили, кой друг е възкресявал мъртвите? Кой? Обаче те днес чакат друг месия. Друг месия. Нашата екскурзоводка знае много добре Евангелието. Може би и са ги учили. И знае къде, какво е станало. Тук се е родил в Витлеем, вашия Господ Исус Христос. Вашия. А тук са го разпънали. Тук са го съдили. Тук Йосиф от Ариметея е вземал кръста му да го носи. Тук еди какво се станал. Тук е възкръснал. Тук това. Всичко знае. Обаче това е вашия Христос. А ние си чакаме нашия Христос. Ама нема друг бе. Преди Него не е имало и след Него нема да има. А, не, ние си чакаме нашия си Христос. И продължава да си чака техния Христос. И знаеме кой ще дойде. Кой ще дойде и кой ще приема. Който ще им удовлетвори всички земни прищепки. Но го не познавате. И ако ви кажа, че и аз не го познавам, ще бъда като вас лъжец. Но аз го знае и пазя Словото.
аз го знае и пазя Словото. И който познава Отца, познава и Сина. Исус каза, Филип каза на Исус: Рави, покажи ни Отца и доволно ни. Филипе, толкова време съм с вас, не си ли ме познал? Който е познал мене, познал е Отца. Така и ние трябва да разсъждаваме, защото и аз съм се заблуждавал, че Исус има един характер, а Бог има страшен характер. Значи Той прави земетресенията, наводненията, а те са едно и също. А те са едно. Исус не прави нищо без разрешение или без заповед от Бог. Нищо. Спомнете си, когато се молеше за Лазар: Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз знам, че ти винаги ме слуша. Но това казвам да повярват тия. Да повярват, че ти винаги ме слушаш. Каквото Отец казва и каквото Исус иска, не може да има разминаване. Защо? Защото Исус се е смирил до пълно послушание. Това, което каже Отец, това е. Пълно. И Той видя в Гецсимания какво го очаква. Той знаеше, Той е вездесъщ. Знаеше какво го очаква. Ако е възможно, Отче, да ми отмине тая чаша. Ако е възможно. Но следващите думи какви са? Но не искам моята воля, а Твоята воля да бъде. Разбираме ли, брати и сестри, че Исус иска от нас същото? Същото. Не нашата воля да се налагам. Аз какво кажа? Аз знам. Аз разбирам. Ти нищо не знаеш. Ти не разбираш. Аз. Вместо да кажем: Господи, каквото Ти кажеш, нека бъде Твоята воля. И трябва да помним, че волята Му е най-добрата. Аз съм Ви казал този пример, четех за един пастир, за едно дете се разболяло в безсъзнание, в кома. И той отива да се моли за детето и казва на майката: кажи сега, майко, Господи, благодаря Ти за това дете, което Ти ми даде, сега аз Ти го предавам в Твоите ръце и тяло. Не! Защо? Защото е мислила, че Господ ще го убие. Такава е била вяра. И казва, цела нощ се борехме с това да й кажа: Абе, жена, покори се на Божията воля. Кажи, да бъде волята Ти. Ето Исус каза: не моята, Твоята воля да бъде. Накрая тя изморена казва: добре, казвам, но сигурно детето ми ще си премине. И казва: да, Господи, ето, благодаря Ти за това дете, което ми подари. Сега може би ще го вземеш, но нека бъде Твоята воля. И когато казва тия думи, детето се събужда, обръща се към майка си и казва: майко, гладен съм. Това е, да оставиш в ръцете на Бог, да имаме доверие. А не да... Не, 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 не. Когато брат Томи дойде в нашето събрание и каза, че неговия син Самуил е в безнадежно състояние и доктор Темишлиев, някой ми пита: откъде ги помниш пътия, доктор? Доктор Темишлиев му е казал: това дете няма да живее повече от 9 дни. 9 дни. Порок на сърцето, хидроцефалия, няма връзка между 9 тънки черва. Това дете най-много да издържи. 9 дни. И то ми казал: еми, изпишете го да си умре вкъщи. А Добринка сънува сън. Сега някои братя си казват: това не е от Бога. Кръстете детето и то ще живее.
Той е бебе на 4-5 дни. Томи го донесе на дружба, лицето на детето беше сиво, като пръст, като земя. Сиво. И аз му казах: Тони, Томи, можеш ли да кажеш, това дете, което ти ни даде, Господи, аз го давам на теб. И той каза: мога, кажи го. Каза го. И тогава тя сънува съна, че трябва да бъде кръстено, за нас го към Петър Верон, имало някаква православна църква. Томи Караколев е пастир в Божия църква, знаете, нали? В Елин Пелин. Кръщават детето, покоряват се на Святия Дух. Покоряват се. И детенцето започва. Преди обаче да започне да яде, започва да повръща. И лекарите се чудят, то не е яло, а повръща. Вода. Тече вода от устата. А това е водата, която е била в черепната кухера. Хидроцефалията и чезва. И започва да пие по-малко чай. Първо чай някакъв там и предложили. Сега Самуил е 1,80 м, може би. Здрав, прав мъж. Когато каже: Господи, ето моя син, ето го, в Твоите ръце го става. Не се страхувай, той ще направи най-доброто. Той, който прави най-доброто. Е, на нас, ако кажеме, че не ни се живее, ще излъжим. Моята баба беше на 92 години. И я питам: бабо, ти вече си поживяла, какво представлява живота? Ами живота е като един филм, и като гледаш един филм и филма свършва. Ели като една клечка ти ври, запалиш, гори и угасне. Това е. Ама ти си на 92 години, сега живее ли ти ли си? Вика, не ми е жал за този свят. Но искам от прозореца да се радвам, долу има деца, играят, нали, минават птички, въздух, живее ми си. А молиш ли си? Мола се. За какво се молиш? Мола се да си отида от дешката. Тя си мисли за отиването. Моли се да си отиде от дешката и от дешката си отиде. Как си ходиш и така си замине. Но и на ней се живее, и на всеко живо същество му се живее и то се старае да избяга от смъртта. Така и на Исус му се живееше, когато беше на Гецимания. Защото той виждаше откъде ще мине, с какви страдали. Но каза: да бъде волята. Нека да се научим и да казваме: да бъде волята ти. Да бъде волята ти, Господ. Да бъде волята ти. Защото ние всеки ден казваме: Отче наш, и казваме: да дойде царството ти, както на небето, тъй и на земята, да бъде волята ти. Обаче, когато се изправим пред някакво изпитание и почваме да кръшкаме, не сме съгласни с Божията воля. Каква е Божията воля? Да вярваме. Това иска Господ. Да вярваме и да не се съмняваме. Да не се съмняваме, че това слово е истина. Словото, което ви говорих, е дух и истина. Дух и истина има в това слово. То не е само печатни букви. То е дух. Това слово дава живот. Дава живот. Аврам, вашия баща, би се зарадвал да види моя ден и видя и се възрадва. На това юдеите му рекоха: нямаш още 50 години и си видял Аврам ли? Исус им рече: истина, истина ви казвам, преди Аврам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни,
се хвърлят върху него, но Исус се скри. Защо? Знаете ли какво значи на еврейски аз съм? Знаете ли какво значи на еврейски? Тук не го разбирам. Аз съм Бог. Това значи. Аз съм. Би следвало да каже преди Авраам да е бил аз бях. Аз бях преди Авраам, но аз съм. Аз съм. И тогава те се разгневиха и вземаха камъни да хвърлят по него, но той мина през тях, защото още не беше дошъл часът. Още не беше дошъл часът. Така и ние, ако сме истински християни, ще държиме за това слово. Нема да се колебаем. Дори да хвърлят камъни по нас, дори да ни хулят, дори да ни наричат с какви ли не там епитети. Не е важно това. Даже апостол Петър казва, ако някой пострада заради Господно име, или го хулят Господни, въздайте слава на Бога за такава участ, че е допуснато вие да страдате за Господ. А и Господ казва, блажени сте, ако ви похулят, в 5 глава от Матея. Ако ви похулят и наречат името ви лошо заради моето име, възрадвайте се, защото имената ви са записани на небесата. За това ви хулят. За това, защото не искате да тичате заедно с тях. Но е важно това да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Знаете какво каза Господ на Исус Навин. Ако не се отклоняваш нито наляво, нито надясно, ще имаш успех във всяко предприятие. Всичко, което започва, ще имаш успех, ако не се отклоняваш. Ако искаме да имаме успех, не трябва да се отклоняваме. Обаче му каза още нещо. Тая книга на закона, денем и нощем да се получаваш от нея. И ако ние се получаваме денем и нощем и не се отклоняваме, ще имаме успех във всяко дело. Отклоними ли се, казва апостол Павел, ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. Но те, които се отклоняват наляво, в фанатизъм или надесно в греха, за да оправдават себе си, започват да изопачават писанията. И ги нагласяват според техните виждания и техните разбирания и техните тълкования, а не според това слово. И тогава какво се получава? Получава се изопачаване на Божието слово. Изопачаване на Божието слово. А като почне да се изопачава Божието слово, знаете ли какво следва? Анатема. Брат Димитър ще ви каже какво значи анатема. Отлъчен от църквата за вечността и обречен на унищожение. Това значи изопачаване на Божието слово. И някои дръзват да изопачават писанията. И сега ние сме свидетели, казвам из Димчо онзи ден при този брат Христо Чакал. Американците му наредили да услужа Господна вечера с бисквити и солети. И то начало се съпротивлял, обаче после се съгласил. И той мисли, че се е разболел поради тая причина, понеже апостол Павел казва, който не различава Господното тяло, знаете какво следва. Поради тая причина мнозина от вас са болни, а някои почина. Не различават Господното. Или нещо друго те карате и изопачиш. Или това учение сега за просперитета. Всеки християнин милионер. Всеки християнин милионер. Просперитет. Противоречи на Христовото учение. Какво казва Исус? Какво казва? По-лесно е камила да мине през сиклени очи, отколкото богаташ да влезе в небесно царство. По-лесно е. Чули ли сте ги тия думи сега от тия пастири, дето говорят за просперитет? Цитирали ли са тия думи на Исус? Бог не е против това, да бъдат християните богати, заможни, за да може да помагат и на другите. Но апостол Павел пише некъде, в
Колосяните ли, къде беше? Брат Димитър ще ми подскаже. Богатите да не мислят високо за себе си, а да помагат на другите със средствата, които имат. Да не мислят високо, но това не значи. И така, в другата страна, в греха, ще изкарат път друго учение. Нема проблеми. Обратните, така ги е създал Господ, така са се родили. Това ще го чуете от Амоните, което е абсолютна лъжа. Нито така се родили, нито така Господ ги е създал. Това е лъжа. Содомските грехове. Какво е станало? Родителите, бабите, детите са ги вършили тия грехове. Детето е натоварено от такива демони. Това дете трябва да се молиме да бъде развързано, освободено и церено. Това е истината. Другото е лъжа. Моля ви се да бъдем толерантни. Не може да бъдем толерантни към греха. Не може, пише още първия псалом. Какво ни съветва първия псалом? Да бъдем толерантни към нечестивите, да бъдем толерантни към беззаконниците, да бъдем толерантни към присмивателите, нали? Да бъдем толерантни и да бъдем с тях на една маса, на един стол. Не може, ако го правиме отклонение. А отклонението, какво казва Галатяни? Отклонение и изопачаване на Божието Слово. Който ви проповядва нещо по-друго това, което ние ви проповядвахме да бъде анатема. Дори ангел от небето да слезне и да ви говори нещо по-друго от това, което приехте, да бъде анатема. Чуде се как така бързо преминавате от Христовото благовестие към друго благовестие. Няма друго благовестие. Има човеци, които изопачават Христовото благовестие. Друго благовестие няма. И сега, знаете, България е на голяма почет един, който изопачава Христовото благовестие. И това е Петър Дънов. И България е пълно с дъновисти. Пълно е в телевизията, пълно е в радио София. Пълно с дъновисти. Ние познаваме такива с брат Пламен. Аз имах в бригадата такъв човек. Какво е благовестието на Дънов? По-друго. Друго благовестие. Тие, които го приемат, какво правят? Попадат под анатема. Нека ми чуят всички дъновисти. Вие сте под анатема, господа дъновисти. Под анатема сте, ще бъдете отлъчени от църквата и сте обречени на вечно унищожение, ако не се покаяте. Това е истина. Това е истина. В Александрия влизаме в един магазин. Там търговския представител иска да си купи една риза. Зад продавача една голема икона на Исус Христос. И той казва на араби, значи се християни, а само че там им викат месии. В Египет не казват християни, а месии. Месия, да. Вика и аз съм месия. Вика аз съм комунист. Това, което Христос е проповядал и ние комунистите правим същото. Той свали две ризи от штанда, сложи ги пред него и казва: аз съм християнин, имам две ризи. Едната трябва да дам на теб, едната за мен. Идва комуниста, сега ставам комунист, взимам твоята риза и казвам: тебя не нужна. Знаете какво направи нашия търговски пръст? Напсува го на майка. Вика ми, че го псуваш? Докажи му, че ти си по-умен от него. Докажи му. Аз не казвам, че и той е толкова голем християнин, че ще свали половината ризи и ще ги раздаде на сиромасите. Нали? Но има разлика. И нашето учение е същото. И нашето учение е същото. На времето, като дошли в на власт долу камарци, започнал директора на училище да проповядва какво представлява комунизма. Моята леля казала: о, ами това учение е като Христовото учение. То е същото.
да обичаме ближния, да помагаме на трудещите и на селените, да помагаме като... А той казал, не, не е също. Христос казва, ако ти ударят от едната страна, обърни и другата. А ние казваме, ако ти извадат едното око, ти му извади двете. Това е директора на училище долу към Марта. И така, тя ми разказва и вика, о, нямат нищо общо с християнство, само лъжа. Ти му извади двете, това е техната е християнство, Христово учение. Изопачено. Изопачено учение. Обаче искам да кажа на всички, които проповядват изопаченото Евангелие. Очаква ви вечно осъждение. Очаква ви, господа изопачители, вечна гибел и сте определени за втората смърт. Затова, ако сте проповядвали друго учение, каквото и да е противно на Евангелието, или сте проповядвали, че сте атеисти, че свободомислещи, че християните са роби на Евангелието или нещо друго, покайте се. Сега имате възможност за покаяние. Покайте се, отречете се от думите си, за да може да, като преминете от татък духовния свят, да не ви грози никаква повече, никаква смърт. И така желая на всеки един от вас да не умре до века. Да не умре до века, т.е. душата му да си остане вечна. Да не умре, а да бъде жив заедно с Господ Исус Христос. И както сме сега тук, да бъдем всички без изключение на сватбаната вечера на Господ Исус Христос. Всички до един. Условието е, знаете какво? Който вярва в мене и в онзи, който ме е пратил. Това е условието. Защото хората ми, трябва много да постиме, трябва много това да правиме, еди, какво си да правиме, трябва да правиме манастири и църкви, нещо да правиме, нещо много големо. Не. Това може да го правите, няма нищо, за това ще получи за награда. Но за да бъдем в небето, трябва да вярваме на Него и на Оне, който го е пратил. Това е. Това се иска от нас. Господ да ни благослови. Сега ще прочетеме бележките. Ако някой има желание да даде за паметника на сестра Лиляна, на сестра Ваня да преде парите. Нали? Добре, но не. Ако някой има желание, иначе не мога да пускам, разберете ме, на вашите събрания да нема дискусии, да нема десятъци. Като почнем да пуснем 2-3 пъти, Господ ще спре. Снабдяването на църква. Ще спре. Сега аз ви казвам, че ако се намери бригада да направи тия отдолу, има такива отливки, погледнете канавките, нали? Те са готови да се набукат от единия край до другия, ще защитат тук, пари ще се намерят веднага. Веднага брати и сестри от целия свят ще чуят и ще изпрат пари. Но тук пари няма да събира. Почваме и да събира, Господ ще спре, ще стикне и няма да даде нищо. Така че, по-добре на сестра Розалия. По-добре сестра Розалия. Ама ти си тука, те тука, нали, той те знае. До църква, ти си винаги тука. Не се притеснявай, ако има такива. Отзад написано А4. Подкрепете ме в молитва за майка ми.
Елеонора, 60 годишна. След баща ми, самотна, инфаркт, диабет, запълно и целени. Запълно и целени. За съпруг на моята сестра Румяна, брати. Брат ми Колео има пареза на дясната ръка и крак. Да се помолим за пълно физическо изцеление, руска. Моя съпруг Станимир от 10 години не иска да работи, Мариана. Може би получава от някъде така средства за съществуване. Хората, които не искат да работят, на времето се знаеха. Знаехме кои не искат да работят. Оние, които получаваха пари от държавна сигурност, те не работеха. Ходеха по кръчмите, слухтеха и носеха там. И получаваха по 40 лева надници, по 30 лева. Брати и сестри, молете се за мен, защото имам рана на петата на десния крак от половин година и не се затваря. Ваш брат в Господа, амин. Господ да докосне раната и да я изцери. Ама трябва да види този брат дали няма захар. Защото щом не се затваря, може би има захар в кръвта. Господи Исусе, моля те, Боже, изгори бактерията в гърлото на Любо и премахни оттока от тесния крак на Жори. Ако има възможност, възпалителен процес, спри го, Господи. Амин, сестра Здравка. Сумата, която църквата събра, я внесохме, но от топлофикация искат да им платим. Да им платим пак. Да се помолим Бог да помогне. Искаме да видим разписките за внесените суми. Разбрали? Искам да видя разписките за внесената сума, която и дадох. Защото се съмнявам, че сте внесли 550 и 250, колко стават? 800. Разписка за 800 лева, че сте ги внесли в топлофикат. И ще събереме още. Не може да събираме. Няма да събираме, разберете. Господ казва, няма да събирате пари в това събрание. Иначе се получава, идват хората, ние се молим и те ни плащат за това, че се са молили за теб. Не може. Димитър Ярчев и Царенин очите и зъби. Моля ви, брати и сестри, да се помолим и за сина ми Иван. Бог да го изцери напълно на неговата милост и благодат. Благодаря, амин, сестра в Господа. Моля ви да се помолиме за сина ми Диан. След смъртта на баба си много се влоши състоянието. Мисли за самоубийство, не виждал смисъл в живота, ужасна депресия и мъка и обвинение, че не е направил най-доброто за нея. Не иска да слуша за Бога, явно му е огорчен заради баба. Да се молим да се покая и повярва в Бога, да предаде мъката, обвиненията, болката и цялото си иго и бреме на Бога и да вземе неговото иго и бреме и да получи покой. Бог да ви благослови.
ще се молим за Диян. Явно нещо се е случило с него, защото баба му си е преминала. Какво да прави? Бог като каже, нали, ние говорим по тия въпроси, че няма да стане каквото и да правиш, ако Господ е пратил ангелите да вземат душата й, умря Лазар и ангелите го занесоха. Край. Какво може да направи? Нищо не може. Нали, аз съм казвал на майката, казвал съм го пред вас. Сънувам сън, че една жена, Светлана Щипакова, на другия ден ще си премине, ще умре. Ангелите са дошли да взимат душата. На другия ден тя отива на полето да пласти сено, да събира, пада там от инфаркт и умира. Има една дъщеря и двама синове. Единия милионер, пак такъв бизнесмен. Абе, казахме и да не ходи, бе. Ако си беше стел дома, нямаше добре. Ще умре, бе. Ще умре пак, бе. Ангелите са дошли да вземат душата на майка ви. Ама нищо не мога да направиш, бе. Колкото си милионер, бе. Не може, бе. Нищо не мога да направиш. Ако беше си седела дома, щехме да вземе мерки и да викаме бърза помощ. Ма нема, докато я закарат бърза помощ до болницата, тя ще си забие. Не може, не се укорявайте. Затова и ти, Диян, не се укорявай за баба ти. Нема да стане. Нема да стане. Брати и сестри, искам да благодаря първо на всички вас и на брат Петър също за молитвите ви към Бога и за мен. Откакто се разделих с неподходящия за мен човек, се чувствам прекрасно. Бог ме срещна с себе си по един съвсем различен начин. И макар да имам не много, да имам немалко трудности в ежедневието си, той ми дава една нова радост, която не бях усещала преди. Той с главна буква за Бога, за което ви благодаря лично и по-отделно на всеки един, който се е помолил за мен. Бог да ви възнагради. Сега бих искала да ви помоля да ме подкрепите в молитва. Бог да ме срещне с мъжа, който той е избрал за мен и да ми даде да го разпозная. Благодаря ви и Бог да ви благослови, сестра Йонка. Господ да я помилва, сестра Йонка. Не знам, Хусан, какво стана с Хусан? С Хусан казва, че се разделила. Разделила се с Хусан. Да се молим да имам добра памет и уравновесена психика, ваша сестра. Моля ви, помолете се за Светозар, да не страда от безсъние и Кристиян да няма толкова напрежение в работата, сестра Боримира. Амин. Така, уж и студено, ама аз съм се навлекал много. Ако има некой да прослави Бога, ако ли не пак да предложи нуждите да изцеляват си там. Аз благодаря на Бога, че зъбите ми се оправиха. Попаднах на една студентка, Сара, която е вярваща в Бога. Благодаря на Бога. Бог да благослови това момиче. 10 дена съм в кожна клиника, утре ме изписват. Благодаря на Бога за подобрението, но изцелението ми е от Господ. Амин. Искам да се помолим за моето изцеление. Амин. Не подобрение. Да. И да се помолим за Николай, за неговото изцеление и за съпруга. Амин. Господ да му прати най-подходящата съпруга. Майка, видяла някакъв
стоматът ми е по-добре, слава на Бога. Слава на Бога, имаш ли проблеми, болки, стомат? Да, тя има отведение и ми облегна на стомата, слава. Добре. Друг. Мина ли крака? Слава на Бога! И аз благодаря на Бога, защото през тази седмица имах проблеми. Болеше ме. Имам снимка така в десния бъбрек. Едно камиче и в уретъра едно камиче. И не можех да стъпя, боли ме. Обаче вчера викам, ще трябва да ходя до село, пак тече къщата, отидах на село, работих цял ден и болката изчезна. И благодаря на Бога, благодаря на тия сестри, които ми донесаха билките на Ламбре, билките на не знам кой, билките на аз, един казва едно, ако ги пия, брати и сестри ще се отрова. Вие всички искате да ме спасявате и всеки ми носи илач, нали? Та корени от Кобеш, там от Дрян, та корени от Капина, та корени от Ягода. И ако почна да ги пия, не знам, сестра ми също сега ми изпратила пък листа от Леска. Наистина тия неща помагат, това медицината го признава, наречена алтернативна медицина. Но искам да ви предупредя нещо, което аз чух и вярвам, че от Господ. Преди доста години срещнах Господ Исус Христос на една от улиците на сън. Да не мислите, така съм мислял. И Той ми каза: в последно време медицинските групи на дановистите и на окултистите ще бъдат използвани от черния Карл. И аз казах: Господи, кой е този черен Карл? А той ми отговори: дявола. Чухте ли ми добре? Медицинските групи на окултистите и дановистите се занимават много с билки. И сега благодаря на тази сестра, която ми донесе тия едната и другите билки, но трябва да ви кажа също, че лечител е такъв вестник на окултистите. Няма работа вестника лечител в домовете. Последната страница е пълна с хороскопи и с други неща. Затова казвам ви да си знаете, нали? Ако искате, го вярвайте, ако искате, не го вярвайте, защото с това се занимават окултисти и дановисти. Може да допълниш нещо? Да. Ай. Значи, съмнително е да купувате от билкови аптеки билки, защото има вероятност вътре в тия билки да са сложени някакви опиати. Така че внимавайте, ако познавате билките и можете да си ги берете, си ги берете наистина. Ама билковите аптеки не е сигурно. Въобще и всякакви лекарства, които се купуват, фармацевтичните фирми не извършват съответните изследвания на тия лекарства върху опитни животни или някакви други начини, за да се разбере до каква степен вредят, и ги пускат така свободно на пазара и човек не знае дали ще излекува или ще отрови. Така че внимавайте. Молете се, преди всичко Бог и целите. Казвам ви, не пия нито билки, нито лекарство и ето. Вярвам Бога, каквото и да... Разчиташ на Бога. Господи, изцели ме. И Бог ми изцелява бавно или бързо, или веднага, или с миг на око. Ама ето, 15 години и повече не пия лекарство. Добре, добре. Факт. Сега това, което аз съм бил, дали ми го казва лекарката, за камъни, пясъци във бъбреците, шипка и къркаде. Ама шипката си я купуваш от магазина, не от билкова аптека. Шипка и къркаде. Нали, благодаря на една страви донесе пък семе от
пъпеш също е безвредно. Взимаш си един пъпеш, взимаш семето, вараш и пиеш водата. Нема страшно. Но от тия билкови аптеки, голяма част от тях са хора на дановистите и на окултистите и затова ви съветвам, внимавайте. Също така една такава, едно лечение ми предложи една сестра, стоцваш две глави чесън, сипаш отгоре малко рекика и си пиеш по-малко. Само лошо е да не е много реки, като и да ти завърти главата. За чесъна съм съгласен. Съгласен. Рекията какво е? Спирт. Такива. Нали? Щото има хора, пък се казва, о, рекия една капка не пие. Добре, няма проблеми. На времето четах за брат Мел в Индонезия, за голямо съживление. И когато четех книгата, чух глас и в твоя дом има рекия и схвърлия. Нема, Господи, има. Разтарушувах се, аз там и гледам едно шише с такива стелени, за старите лимонджийски, ако старите хора ги помнят. Леля ми живееше при мен. Лело, каква е тази рекия тук? Комшинката ми е даде да си правя компреси. Трябва да изфърлиме, защото Господ казва да изфърлим ракията от къщата. Ами добре, аз ще купа обезболява спирт от аптеката, но да не е ракия. Изфърляме ние ракията. Отивам на църква и пастира ми казва. Имам информация, че ти събираш младежите в твоя дом и ги учиш да пият ракия. А викам, чакай сега, в моя дом няма един грам ракия вече. А, имаме информация от много сигурно място. Връщам се от църквата, на вратата ме среща баба Гина Русинова и казвам, Петре, казаха ми на никого да не казвам, но на тебе ще ти кажа. На тебе ти имам доверие. Аз, вика, си правя гроздова ракия от сини сливи. Имам една в банки, една градина с сини сливи. И си ги нареждам тук бутилките и си продавам от време на време по някаква бутилка. Обаче, почнаха да влизат в моето мазе и си взима някой по една бутилка, по две бутилки. Изчезват ми бутилките. И по едно време оставили две шишета с някаква тъмна течност. Виждам аз тази тъмна течност, обаждам се на кварталния и казвам, бе, така и така, тук някой ми влиза, взима ми ракиите. Абе, ние с твоите раки няма да се занимават. На нас се запали главите, ама тук са сложени две шишета с тъмна. Така ли? Идваме. Пристигат ми един полковник, един лейтенант, пристигнаха. Къде е мазето? Ето това е мазето. Ето е тъмната течка. Е как това мазе не е твое? Мое. Не е твое това мазе. Абе мое бе човек. На никой няма да каже, защото има зли хора, ще плиснат сода каос в лицето и ще опечат. Добре няма да каже. Вземаха си тъмната течка и си отида. Проблема е в това, че когато ние се нанасахме, мъжа и на баба Гина се беше нанесли в моето мазе, 24, и аз отидах, казвам, бе, нанеслите се моето мазе. Абе, Петре, ти паземи нашето мазе. Откъде, виждате ли откъде е видял Господ, че ще ми слават мазето от трова, за да кажа, че трова хора? Откъде е видял, за да ми сменят мазето? На никого няма да казваш. Обаче тя, Господ я кара. Тя е страх да ни опечата. На никому няма да кажа, но на тебе ти имам доверие. Защо на мене? Защото се отнася за мен. Защото се отнася за мен. А брата пастир казва, при тебе е пълно с рекия, само че не е моето мазе на баба Гина. Разбрахте ли ми как действа Господ? И как ни пази? И кой знае колко пъти ни е пазил по случаи, моменти, когато ние не знаем. Ние сме били на
Коса ми Господ ни опазва. Кажи, брат ви. Жене да кажа, че Господ предварително знае какво ще стане с живота ми. Ама той знае до края на живота ми какво ще бъде. И съм си, започваме тази тема, си представям, тук има шахматисти, ама аз съм забравял как се движат пешките там. Свият фигурите на шаха. Да. Като направи един ход, той знае предварително какво ще стане. Ми каза, Христо, не така. Защото има шахматисти, играят и направят два-три хода и един я казва готово. Предавам. Предавам се. Той знае какво ще се развият. Затова само, Господи, дай ми сили да не се грешам и не те слушам. Понеже тук трудно се приемат моите такива откровени проблеми, като аз вярваме, че тук невидимо стоят ангели. Той ги е виждал, брата. Пред тях издигам всички нужди за България, за освобождение и за защита на беззащитните и моите нужди. Господ, амин. Да остави пас. Амин. И тия нужди, и неговите нужди, и вашите нужди, кажи се. Искам да възхваля Бога. Имах проблем на миналата година с белия дроб. Да? Добре съм, оправи се. Слава на Бог. Сега обаче имам проблем с ръцете. В смисъл, схващане. Силно, силни болки, да. А това е майка ми, която преди два дена и се случи страшно нещо. Видя, че през балкона и влизат животни, хора, вода, гонила ги е, зверове. Видени ли, зверове ли, дяволи ли, не знам. Има нещо във вашия... 90. Какво? 90 години е. 90 години? Идея. Браво. Сега, сестро, погледайте си къщата. Да. Защото тия зверове имат някаква база там. Вижте какви книги има. Окултна, тановиска, не знам каква, други. Огледайте си, очистете си къщите. Нали, аз съм казвал този случай, ако имате да, крадени неща, ги изхвърлете. Знаете, че са крадени, изхвърлете ги. Казвам това пример за теб, аз си го слушам. Аз гледах кокошки, ми трябваше някакъв съндък, някакъв съд да си слагам смеските. И нашето предприятие докарваха едни машини от Чехия, 3 години, заварочни, които се опаковаха в едни големи съд, толкова големи съндъци. И като ги изваждахме 3 годините, трошехме съндъците и си палахме печката. И аз отидах в четоводство и казах, може ли си купа един такъв съндък? Колко струва един съндък? 12 лева. Може ли си купа съндък? А, сега да отварям нова, какво се казва там? Ведомост. А? Ведомост. Не е ведомост. Нещо друго беше. Да отваря специално за този съндък, вика. Не мога да ти продам съндък. Отивам, казвам на шефа, викам, шефе, абе, ще ги платя тия 12 лева. Този съндък, вместо да го горим и там ще ми върши работа. И си отивам на село. Пристига един зил на вратата ми и моята колега вика, бай пешо, носи ми ти съндъка. Донесоха съндъка и аз го сложих в мазето и през нощта съно. Той сам не мога да го сложи, защото е голем, нали, ама така в съня ми се дава, че аз носа съндъка и отгоре на съндъка се качил един дявол, танцува и вика, само да влезна в дома ти. Ти ще видиш какво ще се случи, като влезна в дома ти. Разбрахте ли ми? Разбрах. И свърлете, очистете домовете си. Тия порази, които стават сега из България и цели къщи се събарат. Знаете ли що? Защото в тия къщи има крадени неща. Затова ги повитат. Пътуваме във влака и така говорим и с един брат отстрани и слуша един човек. Абе, глупост не говорите. Аз съм направил 3-етажна къща с крадени материали. А викам, като дойде Господ, какво ще му отговориш? Те каже, как направи тази къща? Ми ще му кажа, Господи, с нощи си легнах, заспах, сутринта ставам и 3-етажна къща. И се смея. Викам, не знам дали ще можеш да му кажеш, като дойде наводнението и ти отнесе къща. Тогава ще те питам. Затова, очистете домовете си с крадени работи, не ги подценявайте. Това е шанс на дявола да влезе в дома ви. Носите проклятие. Братът Димитър колко пъти говори. Карвате си в домовете проклятия, книги, такива, обвиняват ни. Обаче аз съм задължен да продължавам да го
Вие сте мракобесници. Знаете какво ми казаха Пещера? Фашисти! Горите книги, фашисти ни нарече. Той е. Господ го осъди и цари го, той на друга ден ни нарича фашисти. Че си ме му казали, изгори си книгите. Изгори тия книги. На Ванга. Той имаше икона на Ванга. Икона на Ванга. Светицата. Други имат икони на Петър Дънов. А други може да имат икони на дяволите. Затова внимавайте, огледайте си домовете и свърляйте това, което е. Запомнете това. Нема хората, писателите, които са се самоубили. Може да са 20-30 писатели, пълни са библиотеките на християните с писатели самоубийци. Айде само един да кажем, Веселин Андре. Нали знаете песните? Сашка. И децата ги учат. И той самоуби. И в него има такъв дух на самоубийство. И като му четеш стиховете и произведение, този дух ще влезне в тебе, защото е Слово. Само, че не е Христовото. Защото думите, които ви говорят, са дух и живот. Ама това, което говорят атеисти, антихристи, са дух и смърт. Дух и смърт, това е истината. И за какво ви сте книги, като няма да ги четете. Ако нещо ви интересува, сега има интернет, пишеш там на интернет, излиза си, еди за кой си, еди какво си и така нататък. Добре, друг има ли да предложи нужда? А, сестра, Верка. Това ще се върна за бъдещите заболявания. Една сестра на Господа ми казва, изпитаме рецептата да не е близък. Една ябълка сутрин на гладност изяжда, след да се изпива литър сутрин в сварка, малко по малко, и за около 30 дни изчезнали симптомите на заболяването, което има от човека, и ми казва да го кажа в църквата, и тя сега да казва. Какво да направи? Да остави църква. Една ябълка на гладно. И през деня си пива едните с шипково отвара. За ръцете? Не, за бъбреците. А, за бъбреците. Една ябълка. Ами няма да мога да ги изпълна. Една ябълка ще изям, няма проблем. И ще изям. Брат Патриков, корени от това, корени, корени от това. И ако изпълнявам всичко, вече не знам, че се отрова. Кажи го. Да допълна нещо, брат Петре. Ние християнци имаме два големи празника. Рождество Христово и Възкресение Христово. Да. Поради греховете ни, лукавите сили са възложени, никога не вярват, да имат си бесовски празник, не знам днес или утре е. Господ може да защити дечицата на България от тоя... Амин, да се молиме! Аз казвам това, което чух. Ония деца и човеци, които обличат дрехи с кости и черепи, отварят телата си и домовете си за дух на смърт. И после се чудат откъде ви е дошъл този дух. Дух на смърт. Ако искате, купувайте им такива дрехи. Купувайте им, аз съм виждал, нали, гледах там. Миналата година едно дете води го баща му, нарисувани тук ребрата, скелети, черепи, кости и се радва. И къде се радваш бе, това ли ще украсиш детето си? Да, кажи брат, кажи. Ще да запомните Второзаконие, 7 глава, 26 стих. И да не внасяш в дома си никаква мерзост, за да не страдаш в упрека на изтребление. Тук знаете сестра Сашка, дето дъщеря и Сандра се разболе от рак. Да. Отиваме ние от тех, двете деца, късно беше, защото ходихме в Дулово, от тях една сестра там, сина беше бил, майката, тя наша сестра, отидахме там да говорим с него. И тя ни извика да влезем и от тях. Влизаме ние от тях и ги завила с едни отдяла, с едни е толкова големи черепи върху. Абе, сестро, какво е това?
Ма ти това, това ли завиваш? Какво да прави? Вънка! Изгори, това е мерзост пред Бога. Децата си ще завиваш цели. Ама брат Петър, това е знамето на пиратите ви. Ама твоя син пират ли ще става, бе? Дъщеря ти пиратка ли ще става? Братя, и това са наши братя и сестри. Ама в детската градина черепи кости под дрехите. Сестра ми отива купува на една наша братовчетка за плевницата и там. Обощета, малки, защото и се е родило дете. И тя купила едни обощета и за нас там ги дава на майката и тя казала, мале ли вани, ма виж кой е на обощета, черепи кости. На бебето, на обощетата черепи кости. Е, какви са тия хора? Ами антихристи! Антихристи, това са! Добре. Друг има ли? Няма да се изправим. А, сестра Цецка, чакайте. Нека да се помолим, да се помолим за сестра Лили. Лили, тя каза, че ти си ходил преди в нея, в дружба четвърта част, и си ходил и е била болна и се е оправила. Обаче после паднала и си счупила кръка и така. Нещо ти е чупил. Нещо се ударило и на него. И тя вярва, де са всички. Нейните близки са Германия и са вярващи. Вярващи са. И тя каза, че е идвала тук преди обратно. И ако искате да се помолим и за нея, Бог може да изцели, независимо, че е на 86. Еми, ще се молим за нея, но за да падне, Бог е изцели, след това пада нещо и я голи. Нали, за да си чупи ръка или крак. Да се огледа, да се огледа. Мирният договор, подари един мирен договор. Едно по едно да види къде си, ако некъде, нали, знаете за пирона, дето съм ви казал. Той иска да забие един пирон в дома ви и после ви тероризира. Господ да го смаври. Добре, друг няма да се изправи това. Господи, благодарим Ти, вярваме Исусе, че си на това място, както на всяко друго място, където са събрани в Твоето име. И затова те молим всички тия люди, за които ние се молихме преди малко, да ги посетиш свише отгоре. Амин. Ти си ни обещал, че като отидеш пред Твоя небесен Отец, ще измолиш от Него и ще ни изпратиш Святия Дух. И затова те молиме да се изпълни това обещание от Теб и от пророците, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Молиме те, излей Духа си на всички тия болни хора, за които се молих. И на всички тия хора, на които са предложили тук бележки да се молим за тях. Всички, които ги прочетах и които не съм ги прочел, молим и Ти за тия хора да се молиш, Господи, за съвършено изцеление. Изпълни желанието на брат Христо за неговите проблеми, на брат Димитър, на Цецка изгори. Господи, премахни това заболяване, кожно и церия. Изцерия Николай. Молим и Те, Господи, за сестра Теменушка и брат Георги и децата им, благослови ги, пази ги, помагай им, и цари петия, и цари окото, и цари коляното. Молим и Те, Господи, за Димитър и Иван, защити ги, опази ги. Молим и Те, Господи, за сестра Галя, за пълно и царение Галина, и особено Те молим и за нейните деца и за зети Тодор. Съвършено го очистей, Господи, от всяка болка и всяко страдание. Господи, за съвършено и царение на сестра Иванка, на крака й, наставите й, да зараснат всичко добре и правилно. Господи, благослови брат Димитър. Молим Те за Калинка, молим Те за Лора и за Емилия. Промисли и за тях да си разрешат проблемите с топлофикацията. Благослови, Господи, мини от
глава на глава, за Иоанна и Кирил, за Йордан и дъщерите му, и съпругата му, и целият дом. Господи, помилвай ги, слава да бъде името Ти. Исусе Христе, Сине Божий, и сега те молим и за сестра Розалия, Ти знаеш какво е в нейния дом. Господи, Той дом е насилван от дявола. Молим и Ти за Кристина да я защитиш. Опази я, защити я, Господи, помилвай я. Молим и Ти за сина и внука на сестра Здравка и цери крака му. И цери ги, Господи, и помилвай ги, и запази ги, а и самата не е, и цери и помилвай. Молим и Ти за Йорданка, Господи, и тя е в болница сега, опитала се да самоубие, но помогни и да се свести, да се опомни и пропади този дявол от главата й, да не посяга да бие. Господи, благослови Кирил, освободи го от демона на хазар и тия, които в България развихрят хазарта и ограбват сиромасите. Господи, молиме Те, промени законите на България да не увличат децата и младежите в този хазарт и да съсипат живота им. Господи, молиме Те за сестра Лили, за която сестра Цветанка казва, не си спомням коя е, но ти я помниш, ти я познаваш. Сега нещо е чупила, паднала е. Молиме Те това чупеното да зарасне и тя да бъде възстановена и царена. Благослови и Васил, и Антуанет, който е в чужбина. Благослови Иво и го освободи от алкохола и цигарите. Молиме Те за Владимир, Господи, укрепи здравето му, силите му. Молиме Те за Ясен. Благослови го, помилвай го, молиме Те за брат Пламен, за дъщерите му, зетевете му, внуците му, помилвай ги, благослови ги, Господи, милостта, любовила, благослови я, помилвай я, здраве и сили и давай, Господи, слава Тебе. Молиме Те за брат Панчо, благослови го, молиме Те за сестра Мара и цери ушите. Молиме Те, Господи, помилвай ни. Господи, благослови тази 90 годишна сестра. Нека седи. Смили се за нея, Господи. Молиме Те, очисти дома им, помогни им. Насочи погледа им на това, което дяволите имат база в този дом. Ако са внесли някакви неща, които са гносота пред Теб, и по този начин тия дяволи имат база там, ние Те молим и помогни им да го изхвърлят от домовете си. Алилуя! И защити сестрата и опази я, Господи. Господи, смили се за нас. Милост, Исусе! Милост, Господи, за страната ни. Господи, Ти ми предупреди миналата събота, че в България ще има наводнение, да се молим и да нема жертви. И аз забравих да предложа, Господи, това откровение и има жертви от наводнението. Нищо не става през Твоята воля, но ние Те молим и за напред, ако има България наводнение или земетресение, или каквито и да са бедствия, да няма жертви. Каквито и материални загуби да има на човеците, да няма жертви, Господи. Милост, смили се за народа ни. Алилуя. Господи, моля Те и тия, които държат тия язовири, те горките си мислят, че не са виновни, но ето те ми показват, че точно те са виновни за наводненията. Разкъсаните язовири, не обслужвани, не гледани, и тия души и кръвта на тия души вика за отмъщение на тия собственици, ако не се покаят. Господи, слава да бъде името Ти. Молим и Ти за нашите сънародници, пръснати по целия свят, където и да са по света. Молим и Ти да ги пазиш и да им помагаш. Но най-вече Те молим и да намерят Тебе, Господи. Като видят в чуждите страни, че хората вярват в Бога, че ходят на църква, че не са такива атеисти като българите,
да се замислят. И когато се замислят, говори им Духа Святи и поведи ги. Като дете водители, заведи ги в подножието на кръста, доведи ги до Господ Исус Христос, за да бъдат спасени душите им и домовете им. Слава да бъде на името ти. Ония наши сънародници, които са болни по целия свят, докосни ги, благослови ги, изцери ги, развърши ги, Господи. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти. Ти знаеш, че и много други хора се обаждат и по телефона, да ги записваме и този списък стана много дълъг, но ти го знаеш по-отделно, за всяка душа те молиме. Докосни се до тия души, развържи ги, освободи ги и цери ги, пусни ги на свобода. Сега те молиме, Душе на истината, животворящи душе, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и очисти от нас онова, което не ти е угодно. Молим и те, Отче Святи, да погледнеш на нас през жертвата на Твоя Син, Господ Исус Христос, през кръвта на Исус и да ни помилваш. И да ни дадеш духовно и физическо изцерение. Молим и ти със силата на изцерението в Исусовото име, изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай и премахвай синузит. Изцерявай гастрити, колити. Изцерявай бели дробове, трахеи, гърла. Унищожавай бактериите на грипните епидемии. Молим и ти изцерявай кости и стави. Молим и ти изцерявай бъбреци. Стопявай и унищожавай песъци и камъни в бъбреците на Твоя народ и в моите бъбреци, Господи, стопи тия камъни и извърли ги от мен. Слава да бъде на името ти, Господи, благодаря ти за всички тия брати и сестри, които ми се обадиха, които желаят да ми помогнат с билки, с средства за лечението ми. Моля те стократно да ги благословиш тях, за да бъдат здрави и царени в Исусовите име. Благослови сестра Любомила, благослови, Господи, всички Твои люди и синовете им, и дъщерите, и внуците им. Молим и Те, Господи, благослови ония, които викат към Тебе денем и нощем за Своите деца. Да ги докоснеш, да ги привлечеш към Себе си, да ги спасиш и да ги помилваш и да ги изцериш. Молим и Те особено за тия, които са измъчвани от насилието на дявола, за душевно болни. Молим и Те, Господи, които и да са, където и да са, наши брати и сестри, техни синове, техни дъщери или бащи или майки, които са атакувани от лукавия, моля Те да ги облечеш в духовните брони на Божието всеоръжие и всички дяволи да бягат от тях, да не се докосват до ума им, да не се докосват до сърцата им, до погледа им, до слуха им, в името на Исус да се разпръснат всички нечестиви. Господи, защити чадата си и обикаляш и Юдея, и Галилея, и Самария, и освобождаваше насилваните от дявола. Господи, молим те за сестра Боримира и за нейните синове. Единият син не си доспива. Господи, помилвай го. И двамата синове ги привлече към себе си. Благослови ги и самата сестра Боримира. Изцери я от всяка болка и от всяко страдание. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни сега. Мини от глава на глава. От сърце на сърце. Изцери ни, Господи, изпълни ни със силата си, изпълни ни с присъствието си. Халилуя! Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим и ти, молим и те за всяка молитва, тайна и явна, принесена тази
вече, т.е. след обед на това място, запиши я в книгата на живота и отговори, Господи, според Твоята блага воля, за утешение, за насърчение и за изцерение на Твоя народ. Благодарим и Ти, славим и Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Роден, несътворен, един от същен Суста, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и сам човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за отпущаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, всичко, което се намира в Божия дом, се освещава от този, който го обитава. Амин. Святия Божий Дух. Амин. Христовия Дух. Алилуя. Моля ми те, освети тези дрехи. Алилуя. Когато бъдат поставени върху телата на болните, да се разпръснат всички болести, зли, нечисти сили, да напуснат духовете им и да отидат там, където Бог е определил място за тях. Амин. Да напуснат телата й. Амин. И да отидат там, където Бог е определил място за тях. Амин. Да напуснат умовете и сърцата й. Амин. И да отидат там, където Бог е определил място за тях. Амин. Освети тези дрехи, Господи. Алилуя. Молиме те, освети тези дрехи. Амин. И придружавай ги, Душе Святи, заедно докато стигнат върху телата на болните и на страдащите хора, и молим те, остани при тях и говори на сърцата им чрез много различната Твоя благодат. Алилуя. Изобличавай и насърчавай и изцелявай в раните на Господ Исус Христос. Амин. Искам да ви кажа нещо, което ви направи много лошо впечатление от миналата събота, от това, което аз го гледах по интернет.
Когато брат Димитър четеше Божието Слово, отзад се чуваха приказки на брати и сестри, ама то много силно се чува. Техните приказки се чува, а той чете Божието Слово. И Панчо се обръща и вика: тихо! Тишина! Обаче никой не го чува. Не си даваме сметка, чете се Божие Слово. И там си говорите и се разправяте. Ами, като искате да говорите, излезте вънка на улицата, говорете цела нощ и цял ден. Ма тука не дейте. Гледат ни по целия свят. Казвам ви, обаждат ми се от Германия. Едни след други. Много хора в Германия ни наблюдават и ни гледат. Обаждат се от Монте Карло. Обаждат се от Америка, от Сан-Франциско, от не знам къде. Хората ни гледат, ама каква е тази църква, бе? Кво е това? Тие българи, каква е тази дисциплина там, бе? Каква е тази дисциплина? Аз знам, сега някои от вас казват, не чуваме. Какво стана с тази уредба? Панчо, уредбата къде е? Ето е уредбата. Е, що не е употребена? За да може там да чува. Не е читава уредба. Не е читава. Ами да купим и нова уредба. Но да бъде читава. Ами по всички евангелски църкви има микрофони, има проповядват хората, всичко ясно се чува. Извинявай, един път вие казахте, че не ви трябват микрофони, не ви трябва... На мене не. На мене, но на брат Димитър трябва. Верно ли е това? Верно. На мене не, аз не ми трябва. Но сега той е на 91 година отгоре, еми, нема да ви надвиква, не може да ви надвиква. Аз ви надвиквам, ама той не може. И затова ви моля, моля ви се. Ама и сестра Ваня не иска. Тихичко излизете от тук, като от църква се излиза. Ооо, е това се чува. Може, гледа ни цял свет и гледа и то. Ви са тия християни. Те имат страх от Бога. Така, ако имате откровение, казвам. Ами да се изправим и да се помолим за сестра Босилка. Господи, идваме пред Тебе, всемогъщи Боже, и в името на Твоя единороден и възлюблен Син водиме Твоята рабиня Босилка, която е на 90 години, но я нападат лъжливи видения, откровения, които са от лукавия. И ние те молим да я развърши, да я освободиш, ако в живота си е вършила окултни грехове, ако има окултна литература в дома й, да я открият и да я свалят от дома си. И ако има каквато и да е мерзост в техния дом, послучи им, Господи, да бъдат освободени. Освободи сестра Босилка от нападенията на дявола. Смили се за нея, Господи. Изцели я, Исусе. Помилвай, дай мир като река. Нека Твоя мир да пази стража на очите й, на ушите й, на ума й, на сърцето й, на дома й. Слава да бъде на името Ти. Амин. Така, ако има видение, откровение, казвам. Животни, мишки, кучета и някакво като кълбо от вълна и вода от него. Кълбо на вълна и само така. Мърдат и това, я бие. Ама из водата ли цапат мишки? Така, а водата я карат не доле, я карат направо. Я се отделам. Ратите влизат и направо. Аз се побърках страх. Колко години съм тях да умра, бе, така. Побърках се такова чудо. Колко години ви ги вижда тия мишки? Сега, за втори път, тази мишка сега. Мишка, куче и изведнъж от самата врата от балкона влизат хора и почва след тях вода и като кълба, тъмни кълба се носят. Също дни букети и просто... Ами пълно, взимаш мирния договор и едно по едно, едно по едно. Едно по едно. Тя го има мирния договор. Отрича, се отрича. Да. Има там един на сестра ми там,
сватвали, какви той почва да вижда някакви черни личности. Едно по едно, тук намираш се, намирам се, да, тук ми има, отричам се, отричам. И тогава нещата се оправят. Аз ще й кажа, тя не чува много добре, но... Имаш ли мирен дом? Има мирен дом, това на Мария майка е. Където в Испания, на Мария майка е това. На кой? На Мария. На Мария? На Мария, спомняте ли си? Да. Това е на Мария майка. Тя има мирен договор 5, сигурно 5 10. 5 мирен сигурно 10 има. Но не ги е чел. Мини по едно по едно. Има вратичка, това е дявол. Да идва и да я плаши. Да, има врата. Плаши е страшно. Тука ме има, тука ме има, тука ме има. Господи, мил. Тя е тръгнала да го бие. Не, да има да го биеш. Да, тук. Всичко. Казвам. Страшно. Стара Розария. Една, иначе, толкова висока ограда от пресни така лети загради някаква като градинка. А ограда така се люшкаше, интересно. Светли, жълти лети. Да не бъде дома ти разградена градина. Разбираш ли какво значи? Разградена градина, влиза ли той, они, не знаеш кой, какво носи. Няма хора много, които да идват в нашия дом. Заради Кристина, но има нещо сигурно, база дявола, след като много често... Еми има база, ама оградете си, това трябва да се загради. Аз виждам как се загражда. Трябва да се загражда, защото не знаеш кой с какви намерения влиза. Кой с какви намерения идва. Сега обаждат ми си сестри и брата и казват, брат Петре, може ли да се... Възстанови това събиране понеделник у вас. Ние се събираме в понеделник, молитвена група и се молим. Искам да ви кажа, че не може. Ще ви кажа защо. Защото тая молитвена група се изроди. И се събирахме в новия дом като на кафене. Все едно кафене. Ако искате да си говориме, има кафенета, ще има да пиеме по едно кафе. Брат Златан казваше. Като го канат на молитване, ще има ли на масата некои яден? Има. Нема да дойде. Нема да дойде. Това не е молитвена група. Молитвената група е... Чете ли на словото? Молитви, песни, свидетелства. Това е. Това е молитвената. Иначе се изражда. И почваме да си говорим, кой какво видел, какво чул, какво... И лека по лека, лека по лека ставаме, почваме да съдим и другите. И казвам и само един пример. Събрали сме се на молитвена група и аз чувам. Ще ходим при една сестра да се молим за изцерение. Но, ако осъждате човек, църква, вярваш, не вярваш, няма да ви изцерение. И една сестра почна да обяснява как е повярвала. Повярвала и първо отишла при адвентистите. И като се юрнахме ни, адвентистите с такива, инакви, те това, те не вярват, не знам какво вярват. Отидахме при тая пълната сестра, брат Цецо, царство небесно. Обаче забравихме какво сме правили. Почваме да се молиме и той казва, виждаме нови дени. Едно големо корито със скал. И всички взимаме от кълта и пърляме на тавана. И като почнахме да се молиме, кълта почна да пада на главите. Чухте ли? Чух. Аз съм, казвам ви, това нещо се изроди. Събираме се, да съдиме, да говориме, да кюкарстваме и за това. Ако дойде някой, заповядай, застави на молитва, дай да се молим. Ето и двака сестри, молихме се, трябва да ви кажа, даже чувам, някой ги осъжда, точно тия сестра. Видя една сестра, която и на гласена малко, и с големи овици, обаче като колинч сам до маска, като почна да се моли, аз усетих големо помазание. А ние гледаме дали е малко намазала, дали има овица, аз не ви казвам да си наслагате сега овици,
Ама тия новите хора, които са соби, то това ще си падне от само себе си почне. Когато Господ го изпъли, от тия, които, тия хора, които другите ги осъждат. А те като се помолиха, аз усетих сила, помазани и целени. И целени. Затова съжалявам. Нали, не ме питайте повече, няма да има домашна група. Няма да има, защото почват да идват и такива, които не трябва да идват и ние не можем да им кажем и сатанисти, не знам какви, па тия били православни, пълни, не знам какви били и почваме разправи. Добре, продължавам. И още едно, брат Петре, ще го кажа практично. Ти каза там за някаква група, брат и стри, облечи ги в броните на Божията съвръзка. Които ги притесняват, ето, за нея, да, за него, за други, за нейната, да... Обаче, Бог да ги облече. Аз чувам, брат Петре, облечете се. Ема как се облече? Как ще се облече Кристина? Как да се облече Кристина в Божието всеоръжие? И тя не може. Не знам, официално пише облечете се, аз помислих. Еми разсъждаваме. Казва апостол Павел, като има откровение, като има тълкуване, другите да разсъждават. И аз разсъждавам и ви питам. Кристина може ли да се облече Божието всеоръжие? Коримира, може ли да се облече Божието? А майка и може. Майка и може да се облече. Не, тя може да и помогне да се облече. А, как ще се облече? И да го. По-силно ги защити. А? По-вер да ги защити и ги освободи. Добре. Когато се моли да се излее духа над всички болни, които сме споменали тук на събранието и другите, които не сме споменали, виждам планински поток тече. Не е много голям, обаче тече поток. За Йоанна, още през седмицата има видение, един голям бял говорящ папагал. От тия има едни големи, които говорят. Като им говориш, те почват да говорят. Ама тя не е отново говорливите, нали не приказваш му? Не знам, това виждам, това казвам. Да. За Йорданка виждам един мъж легнал зад тежка картечница, но не стреля. Само я държи. Само ви плаши. Да. Дяволът чрез Йорданка ви плаши. За българите в чужбина чувам всеки българин в чужбина една малка България. За списъка с болните, които трябва да. И присъединяващите се болни. Значи на монитора на компютър започва да се изписват имената отгоре надолу, целият списък се изписва на компютър. Значи, записаните да вярват, че Господ ги знае. За стопяване на бъбреците виждам на стол машерна машина. Има едни машини, които се въртат на ръка, обаче има едни машини, които с крак се движат, с ремък. Е такава машина виждам. За душевно болните. Магаре виждам. За душевно болните. Магаре, да. Ами ви сега, за съжаление, Панчо и Чака, да, за съжаление, по-голяма част от родителите на душевно болните обвиняват децата си в инат. Магарето е символ на инат. Обаче не е така. Не е така. Те са вързани. Те не могат. Те не могат. Те не са инати. Те се, духа, който е в тях, не чистия дух, той се дразни. И затова това, което мога да ви помоля към такива хора, душевно болни, да бъдем много внимателни. Много внимателни, да не ги дразним, да не ги презираме, защото те са много чувствителни.
Да не ги презирам, те го усещат когато. Но по принцип, хората бягат от тях. Всеки бяга от тях, гледат и накриво. Те усещат, че ги гледаш накриво. И когато им говориш, се дразнат. Но родителите, аз съм свидетел на един, втори, трети случай. Тя е инатин. Той е инатин, той е македонски инат. Той не знам какъв инат. Не е така. Болни са. Детето ти е болно. Само че духа му е болен. Душата му е болна. Не тяло. Затова да бъдем по-внимателни към такива хора. Казвам. Единия син на Боримира, не знам кой от двамата, виждам го сложил штанга зад гърба си и дига штангата. Значи... Този, който се преуморява, може би. Може би се преуморява, иска да прави мускули, да бъде много велик и оттам идват проблемите. Няма да стане велик. Може би и ще... Сега може да обида някого, но штангите и бокса за мен не са интелектуални спортове, но това е друга тема. Така. За Босилка, която страда от нападения, значи виждам един боксер на ринг, даже мога да ви кажа, че виждам Кобрат Полев на ринга. Дигнал е ръце за боксиране, но е сам един. Сам се боксира? Не, просто сам стои, е взел спрек. А, тренира? Но е на ринга. Взел е позиция? Взел е позиция, точно така. Това е тя ли? Еми, вие имате оръжие, оръжието. Кръвта на Исус, раните на Исус, името на Исус. Това са песници за противник. Махай се в името на Исус. Това е боец на практика. Това е, друго няма. Добре. Сега пак ви моля, ще помоля и брат Димитър Количев, като се качи тук на Авона, малко ги изчакай да се наговорят, те сега искат да се видят, да си кажат и за малко, една минута ги очакай и ви моля, които няма какво да си говорите или имате да си говорите, излезте вънка, наговорете се и ела. Добре, направите. Добър ден, слава на Бога! Много се радвам, че сме заедно и ще продължим нашите размишления. Откровение 2 глава, първите 7 стиха. До ангела на Ефеската църква пиши. Това казва онзи, който държи 7-те звезди в десницата си, който ходи сред 7-те златни светилника. Знае твоите дела и трудът, и издържането ти, и че не можеш да търпиш злите човеци, и си изпитал ония, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи. И имаш твърдост, и за моето име си издържала, и не си се уморил. Но имам нещо против тебе, че си оставил първата си любов. И тъй, спомни си откъде си изпаднал и покай се и действай според първите си дела и ако не дойдеш и ако не ще дойда при тебе скоро и ще дигна светилника ти от мястото му ако се не покаеш. Но имаш това, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразим. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите.
на този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, което е сред Божия рай. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава, Отче благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, разкрива ни словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, и да ни даваш мъдрост и силата на Духът си, да го вършим в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Той е възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпенията. Той умря заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпения, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Молим ти се да благословиш всеки един от нас според твоята благост, според твоята милост. Ние сме дошли с нашите проблеми, с нашите въпроси, ние сме дошли с нашите болести, с нашите немощи, но ние сме дошли пред твоя благодатен престол и ти се молим, действай с твоята благост, за да се прослави името на Господ Исус Христос. Благослови всеки един от нас по-отделно. Твоята благост да бъде върху домовете ни. Молим ти се особено за тези домове, които са разделени помежду си, Отче благи. Ние сме близки на нашите сърца, които са далече от тебе, наши синове и дъщери, наши приятели, наши бащи и майки, наши роднини. Ние желаем всеки един дом да бъде твоя църква, Отче благи, и сега ти се молим да действаш в домовете ни, да говориш на людите, които са далече от тебе, да им откриеш истината, че пътят на вярата в Господ Исус Христос води в вечен живот, но че пътят далече от Господ Исус Христос води в погибел. Но ни ти благодарим, че ти действаш в домовете ни, привзиш ютето при себе си, за да се прослави Господ Исус Христос. Благослови ни сега според твоята благост, според твоята милост. Благослови домовете ни, благослови църквата си, благослови страната ни, за да се прослави Господ Исус Христос. Благодарим ти за всичко. Слава на името ти. Амин. Седете. Бог отправи чрез Господ Исус Христос послание до седемте църкви. Както казах, седемте църкви са образ на пълнотата на Христовата църква в този свят. Но седемте църкви същевременно представляват всяка една църква, местна църква, а може и да кажем и всеки един християнин да се огледа какво е той и какво е състоянието на дадена църква. И ние виждаме, че тези седем църкви, две от тях са възхвалени без никакъв недостатък, две от тях са обаче в отчаяно положение, което е близо до смърт, и три са смесени, то добро, то зло. Църквите не разкриват състоянието на църквата в момента и какво ще бъде през вековете, но не са някакви периоди в църквите, на живота на отделната църква или живота на цялата църква, защото не се разкрива още бъдещето. Както знаете, Христос се явява тук и той го вижда, апостол Йоан вижда Христос като цар, който управлява световете, владее времето
и всичко е под Негова власт. И Той изявява себе си и Неговото обращение към дадена местна църква използва някои от нещата, които са в Неговото облекло и онова, което Той върши като поздравление в началото или като изявява себе си или представя себе си като такъв, като една част от Неговите прерогативи. И тук може да видим, всяка една местна църква може да се види дали е като Ефеската, дали е като Тиетирската, дали е като Пергамската, или Филаделфийската, или Лаодикийската, всяка една местна. Това е като едно огледало, което Бог ни представя, да се огледаме, да видим какви сме ние. Но разкриването на бъдещето е още далече от първата, втората глава. Това започва, когато се отварят печатите вече. Когато внимаваме тук това, което Христос казва на Йоан, това, което е, което виждаш и това, което ще бъде, но още не е започнал да бъде, а това, което е. И това, което е, апостолът го вижда и Бог му, Христос изпраща под нареждане, пиши, съобщи на дадената църква. От основното нещо, което е, Христос е сред църквата си. Той не е вън от църквата. Казва, защо? Ходи между светилниците. Светилниците са църквата. Христос е между тях. Но от друга страна, Христос държи проповедниците в своята ръка. Това са ангелите, пастири, проповедници. Те се държат от Него. Бог ги държи. И това иска да окоръжи апостол Йоан. Йоан е, има гонение, ама съм в църквата. Аз не съм оставил. Друга страна, всички онези, които благовестят, аз ги държа в ръката си. Така че това е, което трябва да съобщиш на църквите. И какво казва той? До ангела на Ефеската църква пиши. Това е град Ефес. Апостол Христос се опочва от Ефеската църква, върви, прави един кръг на тези църкви, които са в Мала Азия. Ефес е столица на Иония, римска колония. Но Ефес е столица и е голям град. 250 хиляди жители е имал Ефес. Исторически църквата в Ефес не е сега, както ние имаме, че има оградени, изградени централни църкви или други. В Ефес няма такова нещо. Но исторически се знае, че са събирали на 50 на 100 места. Църквата в Ефес на 100 места се е събирала, но тя е била една църква. До ангела на Ефеската църква пише. На целия град Ефес. Как се представя Христос? Този, който е всред светилниците, който държи в ръката си звездите. Апостолите, той ги държи в ръката си. Проповедниците, той ги държи в ръката си. Който ходи сред светилците, златните, и който държи седемте звезди в ръката си. Църквата в Ефес. Бог е много внимателен в обращението. Най-напред представя себе си, какъв е, и след това говори за това, което е добро в църквата. За разлика от нас, които започваме точно обратното, да почнем да обсъждаме, па след това да видим какво има нещо добро. Така е, като се обръщаме към други хора.
Точно това правим. Аз си казвах да не правиш това, да не правиш това. Ама дай да видим сега какво може да ти помогнем. След това, като го нападнеме, след това му казваме, че можем да му помогнем нещо. А не му помагаме, а после да му кажем, внимавай да не се случва това втори път. Обратното. Но Бог казва, има това какво? Онова, което той върши. Какво върши? Трудът. Търпение. Постоянно върши тези неща. Не търпиш учителите, лъжи учителите. Изобичаваш ги. Точно това казва. Най-напред похвалява тяхната твърдост, тяхният труд, тяхното нетърпение към злото, че подлага на изпит тези, които представят себе си учители, са лъжеучители. Точно онова, което съветва апостол Йоан в своето послание, изпитвайте духовете, дали са от Бога. И точно това са правили людите в Ефес. Но имам нещо против теб. Всичко вършиш добре, обвиняваш лъжеучителите, но имам нещо против теб. Какво е против? Оставя си първата си любов. Нали се труди? Казва, трудът, търпението, изследваш лъжеучителите. А какво е заставяла? Първата си любов. Какво иска Христос? Всичко онова, което вършим, да бъде мотивирано от любов към Бога. Другите мотиви не се приемат от Бога. Той иска да го вършим. Радвам се да го вършим. Не, че съм задължен. Не, че той ме задължава. Не, че аз трябва да го направя. Има, нали, се слушали неща. Бе, няма как ми като трябва да го направя. Ще го направиш, ама то за Бога не е направено. Не, няма как. То просто да ти излиза отвътре. Така. Да се радваш, че го правиш. Това е, което Бог иска. И точно това иска да бъде и нашето общуване с Него. И нашето празнуване, то обвинява своите съвременици Христос и тези преди Него, че са взимали като тегота, че трябва да почиват в съботния ден. Те се страхували от тая събота, дали би нещо да направят, да накърнят съботата. А Бог казва чрез просто, Да се наслаждаваш, че празнуваш. Да се наслаждаваш, че общуваш с Бога. Да се наслаждаваш, че вършиш нещо, което Бог одобрява. И да участваш в Неговото дело, ама да се радваш, да не го чувстваш, че задължиш. Абе, нали съм християнин, трябва да правя това, трябва да правя онова. Бог не приема този начин на труд. И заказа, имам нещо против те. Любовта. Бог иска да го правим от любов към Него. Това е, което му е угодно. И затова Христос казва за себе си, аз върша онова, което му е угодно. Тоест, онова, което Бог иска, ама да се радваме, че го правим. Не да чувстваме, че сме задължени да го направим това. А да го правим, че се радваме и същевременно
ние се радваме, че общуваме с Христос. Той точно това си. Четох едно изявление на един проповедник. Как негови син дошъл и се разговаряли, и той накрая се извинява, че отделал време. Той казва, това е ценно тук. Ние общуваме и след това прехвърля, казва, има три начина на молитва. Едно детето, което се моли, то постоянно иска, дай ми това, дай ми това, дай ми това, и постоянно се опаква, тук се отдаря, хори ме закачи. Има след това молитва на младежите. Ще направя това, ще направя това, ще направя това. Нека Господе, да направим това, направим това, направим. А третата вид молитва е, просто се разговаряш с Бога. Радва си, че се разговаряш. Ти нищо не искаш, а общуваш с Бога. И си говорите. И си казвате какво е вашето желание и как искате да се постигне нещо от всичките. Просто се разговаряш с Бога. Как си, какво си, какво правиш, как? И това е, което Бог иска от нас. Да общуваме с любов. Просто да общуваме. Не да сме задължени да правим нещо. Просто се радваме, че сме заедно. А може да не говорим нищо. Просто казва, става преливане. Сърцето със сърцето си говорят, без да говорят нищо. Аз съм имал такива случаи с моята съпруга. Седим си доста време и бих, абе да направим това. И тя отговаря, и аз мислех същото. Ами как? Ма ние не сме говорили, ние не сме разсъждавали какво да правим. Правим предложението, а тя, и аз мислех същото, откъде е общуване на сърце със сърце. Е точно това Господ иска от нас. Неговото сърце да общува с моето сърце и моето сърце да общува с него. И просто става преливане на желание. И какво казва Христос на Петър, който откри това? Не плати кръв. Господ ти го откри. Сърцето го открива на моето сърце. И затова апостол Христос казва, това е недостатъка на Ефеската църква. Че прави труди всичко, но се смята, че е задължена да направи това, за да се представи, че е християнин. А Господ иска да го правим, просто да го правим. Не че сме, но се радваме, че го правим. И тук, като одобрява отношението към изпитването на тези лъжи учители, николаитите. Кои са те? Какво са учени николаитите? Това е много в наше време разпространено. Ние сме много духовни. Материалното и отношение не ни влияе нищо. Ние може да правим всичко, защото сме над другите хора. Ние може да правим сексуални забежки, но това не се отразява на моя дух, защото аз над това нещо. Това е едната уклон, който се приема, а другата е, че те са николаитите, са малко първа категория християни. Това са свещениците, левитите, другите, епископите, клира известен, те са над другите. Те са същността. Има паст, има епископ, вика, има църква, няма епископ, няма църква. И къде е епископа? Нали на църквата е? Как църквата избира епископ, а пък щом няма епископ, няма църква.
Николаитите са още в началото, още в първи век. Някои смятат, че това е родоначалник от този дякон Николай. Обаче няма източници данни, че е от него. Но това се среща и в и другите църкви, ще видите там в други отделни църкви се говори за това нещо. Обаче има едно предупреждение, което завършва обръщението на Христос към църквите. Ако не се покаеш, ако не се върнеш да вършиш първите дела, каква е оплаката? Ще няма светилника. Защо се отнеме светилника, църквата престава да съществува. Но опасността е там, че църквата в дадено място, защото щом се премахне, няма и даденото място изчезва. Ефес изчезна, няма го. Има останки. Но градът изчезна, няма го. Църквата е престанала, защото светилникът е отнет от Бога и градът престава да съществува. Затова много градове са изчезнали. Резултат е това. Светилникът е взет. Няма присъствието на всемогъщият Бог. И така, който победи обаче, който стои, каква има награда? Ще яде от дървото на живота. Т.е. ще участва във вечния живот. Дървото на живота, което беше забранено. Не забранено в рая, но изгонено от човека, за да не яде дървото на живота. Сега има достъп. Ще влезе в Божия дом, ще дам да яде от дървото на живота, което е сред Божия рай. И така, Господ иска от нас да вършим нещата от любов, не под задължение. Да се радваме на общуването с Него, да се пазим от лъжи учители. За да участваме, да имаме дял, да едем от дървото на живота. Бог да ни благослови. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което си ни дал, да се получаваме от Него. Молим, разкривай ни го със Святото. Благодарим Ти, че Ти ни разкриваш тези чудни неща, за да знаем онова, което трябва да вършим и което е угодно на Тебе, за да се прослави Господ Исус Христос в нашия живот. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете. Амин.